Здравейте, вие сте свръх човека с Георги Ненов, подкастът, който всеки вторник ви разказва истории, които вдъхновяват. Днешният ми гост е Коста Йорданов. Той е съосновател и изпълнителен директор на Fight. Fight наскоро направиха един от най-големите екзити в историята на българската стартап екосистема, за което можем само да ги поздравим. Други като техните успехи имат компании като Телерик и SMS Bump, които пък са едни от партньорите на подкаста. Но преди да преминем към нашия разговор, бих искал да благодаря на другите партньори на подкаста, благодарение на които и този епизод достига до вас. Следващото страхотно IT събитие за сезона е HackConf. Той ще се проведе на 22 и 23 октомври изцяло виртуално. Това е любимото ми събитие и всяка година се опитвам да участвам на него. Ови COVID ни отне изданието през 2020 година. Като всяка година, HackConf са избрали невероятни лектори, някои от които вече познавате. Разбира се, нашите приятели от Hack са създали специален промокод, ако искате да се възползвате от някои от платените им билети, а не от почти безплатния билет от 1 евро. Промокодът, който може да използвате е TheSuperHumanPodcast-Community-20. Това е 20% отстъпка от вашето участие в онлайн конференцията HackConf 2021. Вярвам, че ще бъде супер полезно и интересно и знам, че може да вземете много от това събитие. Ще се видим онлайн на HackConf 2021. Преминаването на свърхчовекът с Георгиянов Янов на видео нямаше да бъде възможно без подкрепта на Динафос. Затова с Монката искрено ги препоръчваме като място, на което може да намериш продукти и решения за фото, видео, бродкаст и кинооборудване, както за любители, така и за професионалисти. От създаването си през 2003 година екипът на Dinafos има една основна ценност – да работи за клиентите и за общността. В техния шоурум или по телефона ще получиш качествена консултация с това как лесно и изгодно да оборудваш твоето студио. Разбери повече на dinafos.bg Използвай промокод SUPERHUMAN21 за да получиш свръхчовешка отстъпка. Ако развивате стартиращ бизнес, имате нужда от цялостна бизнес стратегия и финансиране за устойчив растеж, Новатор България са хората, които вярвам, че могат да ви помогнат. Основателят на компанията Данил Петков е моят най-добър приятел, моят приятел за цели и моят съветник в бизнес развитието и изграждането на свръхчовекът с Георги Ненов. През едните месеци 100 български компании напълно безплатно ще получат оценка на проектите си, а 10 най-добри от тях ще участват в програма на компанията за набиране на рисков капитал. Победителят в цялата програма ще получи директна инвестиция от Новатор. Присъединете се към компаниите, на които Новатор вече помогна. Това са CloudCard, Recheck, Travel by Electric, ProLaspos и Our Love. Научете повече на novator.bg Коста, здравей! и благодаря, че прия поканата да участваш в подкаста. От не е известно време, докато се случи това нещо. Искам да благодаря и на Жоро в който реално ни свърза. И направихме тази първа среща с теб в кампус 6. може би преди, не знам, години и половина-две. Гордон. Да. да, спомням си, че точно бях започнал да тренирам бразилско джуджицо и стана дума, че е ти самия си голям ентусиаст. и някак си просто а, тази пандемия, нещата, които случиха, отложиха нещата във времето, но явно, че е било за добро. Поздравления за този грандиозен, според мен, успех да, да компания, която толкова време развивате на трилър и то на компания, която Както ти си изразил в интервюто при него, има синергичност с нея, работите прекрасно и те имат същата визия за развитие на самата компания. Екипа остава, продължавате да развивате самия продукт. Така че огромни овации и поздравления. Надявам се, че ефекта на, на Телерик и ефекта на Fight вече ще помага на цялата екосистема да се развива положително за напред. Uh, много благодаря за добрите думи и за поканата. Uh, радвам се, че така доста месеци наистина отне докато го организираме, но се радвам, че сме тук днес и mm -hmm. ще има възможност да поговорим. Ами за мен всичко се случва тогава, когато му дойде времето и ето uh, твой епизод е един абсолютно такъв пример. Нека да се върнем малко назад. Uh, всъщност, не, нека да започнем от там какво представлява Fight, за да разкажем на хората, които в момента ни слушат и гледат uh, в YouTube. Mm -hmm. uh, какво, какъв е продукта на Fight? за да могат те да придобият представа и след това ще направим една ретроспективна, един ретроспективен поглед назад, как са се извървяли стъпките, до, докато стигне до, до този грандиозен успех. Uh -huh. uh, Fight е стриминг платформа, която е фокусирана върху спорт uh, и е насочена към крайните потребители. Uh -huh. Тоест, Ние не лицензираме технология, а директно обслужваме крайните потребители, uh, като им предоставяме спортно съдържание, което те могат да гледат в реално време. Uh, основният ни фокус е върху бойни спортове. Uh, започнахме. Де факто, файт го стартирахме в феврали 2016 година, uh, като започнахме с един единствен спорт. Uh, и след това, буквално в рамките на няколко месеца, uh, така почнахме да покриваме всички бойни спортове. Джуджицо включително. Uh, всъщност това е един от малките сегменти, в които имаме така силен конкурент и партньор, uh, докато в в uh, така... so, Graп. Да. да. Да, да. Понеже uh, те са така. Да, да, да. Те в Джужинско изградиха е. много сериозно име mm -hmm. и така а, рано стартираха. Самите те имат малко по-различен бизнес модел, освен че се базирани върху subscription. А, те а, правят, както знаеш, самото продуциране на събитията. Тоест те изпращат хора с камери, а докато ние сме фокусирани единствено и само върху самото разпространение. Тоест нашите партньори се занимават с организирането на събитията, с заснемането им а, и оттам нататък с Тоест ние правиме целият маркетинг, а, стриминг, а, билинг репортинг, антипираси и така нататък. Супер. Вау, поздравление. И това uh, колко човека ви е екипа в момента? 35. 35. Започнали сте от ти и твоя кофаундър Ники. Започнахме го 0,25%. <laughs> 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 не процент, 0,25 човек. <laughs> Защото не беше, uh, не беше full -time проект в началото. Тоест, boot, Bootstrap ли сте? Uh, ами то произлезе малко в, като страничен проект на Бианор. Uh, така че uh, след работа си правихме разни експерименти. Uh, така че нямахме дори да дикейте цял човек върху проекта. А, значително по-късно осъзнахме така осъзнахме потенциално това, с което занимаваме като технология, защото ние започваме с технологични експерименти и почваме да градим екип върху него. основният екип в началото беше фаундинг екипа, нали, нормално всеки стартъп. А, в последствие се включиха някои човека, които изиграха изключително важна роля. Нали, а, хора като Майк Уебър мога могат да кажа, че са фаундинг мембър също. Супер. Какво, какво стримвате в момента? Имате 10 милиона потребители и над 5000 а, излучени събития. А, знам, че един мач на Джейк Пол. Всичките мачове на Джейк Пол. Всичките мачове на да. Джейк Пол. Да. И WWE. И... А, WWE няколко събития сме правили okay. само. А, но стримваме много систематично техния най-голям конкурент в момента, All Elite Wrestling, okay. които току-що ги биха и по рейтинг. А, така че много сериозна конкуренция. За първ път от а, поне 20 години само имат. А, WWE mm -hmm. а, И така, надявам се, ние малко роля в успеха на All Elite Wrestling, а, също по отношение на международната на дистрибуция. Mm -hmm. а, иначе, като ме питаш какво стримаме в сферата на бойните спортове, практически мога да кажа всички големи събития. А, работим. Файт uh, е позициониран като независим дистрибутор uh, и работим с всички големи организатори на събития, нали, компании като PBC, Showtime, Шоутайм, uh, Matchroom и така нататък, включително с наши конкуренти като Дазон. Де-факто, mm. uh, uh, ако погледнеш последната година големите събития, uh, всичките са били излъчени при нас, някои от тях ексклюзивно. А, ние де факто и като платформа направихме най-голямото Digital Pay в събитие в историята на човечеството, което беше Майк Тайсън с Роджан Джуниор миналия ноември. А, така че а, нали, в сферата на бойните спортове сме изградили доста сериозен бранд. А, сега е интересна така предизвикателство пред нас е а, излизането извън бойните спортове. А, ние започваме вече да, да, покриваме други спортове, а, където сме по-малко разпознаваеми. А, така че малко ми припомня така началото. Не съвсем, но нали, има някои елементи от началото на, на FITE. Mm. Супер. Уау, дори. Аз съм сигурен, че има много хора, които не знаят, че файт е най-българска компания, да, базирани в Нью Йорк. И това, както и в разговор с Жор Мита, стана въпрос, че когато компанията е базирана в САЩ, нали, по-лесно по по се случват нещата от гледна точка на инвестициите. И цялото възприятие на пазара. Да. А, нали, особено А, сфера, в която работиме с, с, съдържание, много приемно съдържание. А, нали, от гледна точка на правна система и всичко останало, хората ще са по-комфортно да работят с американска компания. Да. За финансирането също. А, а, иначе, да, хората не осъзнават, че, че е българска компания, включително нали, с хора в България, съм си говорил, които нали, казват там, ама, нали, смисъл, занимават се с болни спорта, знаят за, за платформата. Казват, никой не сме знаели, че, че е българска платформата. Много приятно ми стана. Това беше сънително в равните дни, когато в, в Вегас, в Юбър, нали, почваме да се говорим какво прави, като му казах файт и то аз такова потребител съм, гледам това и това, нали си сбав, беше първи път в който човек, който нали, не е от бизнес средата ми, ми така, а, нали, съвсем случайно срещна човек, нали, знаеше за файт. от тогава вече доста по-често ми се е случвало. Супер, поздравления за буквално свърхчовешки успех. Едно от най-забележителните неща, свързани с този екзит на Файт, на е, че той е не подкрепен от Launch Hub и от BrightCap Ventures, mm. нали? но е най-големия екзит, подкрепен от български венчър фондове. Mm, точно така, да. Което е вау. Е и ще си поговорим малко по-нататък и за Launch Hub и за BrightCap, реално каква е. Не и нещата, които ти си научил, ти ми си бил част от, от LaunchHub, uh -huh. от самия комитет. Така че... Добре, м дай да се върнем малко назад във времето, като се подготвях за днешния епизод. А забелязах а, в твоя LinkedIn профил, че ти си учил в колеж в Лондон. Всъщност в България, който беше филиал на, на английски колеж. Okay. Във второ училище. Във второ? Да. Ти си изкарал там, това ти е гимназията, реално? Да, а, там uh -huh. съм във втори клас. А, това беше едно от двете училища в София по системата на Сендов. Uh, т.е. беше малко експериментална. Mm -hmm. uh, страхотна система, между другото. Uh, така, жалко, че тя не придоби по-голяма популярност. Добре, и всъщност, каквото те наслучи към компютърните науки в Техническия университет. Uh, баща ми. Uh, откакто okay. се помна. Uh, той е инженер и откакто се помна. Uh, всъщност, беше инженер. Uh, Почина преди 10 дена. Uh, uh, благодаря. Uh, откакто се помна, човек uh, е изключително запален по, uh, по техника. Uh, всякаква техника носеше вкъщи и, и нали, някакси ми предаде тази, uh, тази страст към, към, технологиите. Uh, така че абсолютно не го дължа uh, mm. така, страста страстта си към, и към компютрите, към софтуера. Как протече това следване в технически университет и всъщност какво, какво си взел от Едно място, което в момента нали, много-много не го асоциираме с университета с нали, някакви високи технологии, но това са 96-98 година. Mm -hmm. а, има ли нещо освен самите знания, които човек получава в, в университета? Питам те, защото знам, че в последствие нали, твой приятел ти помага да влезеш в IBM. И... Основно математиката, Тоест mm -hmm. .е. това, което взех от там е начина на мислене, а, математиката. Uh, така винаги съм имал афинитет към математиката, но истината е, че в, uh, в гимназия доста ме А, uh, И научих систематично, така че самото влизане не беше предрешено. Uh, попаднах на една учителка тогава, uh, от, която много така. много систематично. Смяташ, че математиката не е въпрос на това колко си интелигентен, а е въпрос да решаваш задачи много масово и да познаваш всички видове задачи, които могат да ти се паднат. Uh, така че не изкъса просто от, uh, от учене. Uh, в резултат на което успях да влезе в технически университет. Uh, и, и, там това, което взех е... Uh, буквално математиката беше най-смисленото, защото по отношение на самите компютърни системи и програмиране uh, нямаше много нови неща за мен. Аз вече доста години си занимавах с това нещо, така че Uh -huh. uh, имах така високо ниво. Тоест ти си имал такова, такъв, такова вътрешно влечение към м, програмирането и използването на... Техни... О, да, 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 много отпреди това. Uh -huh. много отпреди това. Как започна? В смисъл такъв, с какво започна да програмираш? Спомням си, едно време баща ми, понеже той е професор и той е в техническия, uh -huh. uh, много искаше да... Аз да имам с програмиране, а мен изобщо не ми се занимаваше, но пък ме караше да решавам много задачи и математиката ми рано до... към гимназията вървеше много uh -huh. След това просто не, не ми беше интересно вече. Ами буквално, откакто се помна, така, програмирам в кавички, но нали се занимавам с някакви, играя с някаква техника, а, първи ми компютър беше едно финландско копие на, мисля, че 6528 ли беше процесор нещо такова, вече mm -hmm. по спомен може, може да се бъркам, който още си го пазва в къщи, а то .е. разбира се няма монитор, нали смисъл, само една клавиатура и ключета. Така че в нас имахме PDP-11, нали, може да си представиш какъв шкаф седеше в холма, майка ми не беше много доволна от това, че нали, цялата къща <laughs> uh, приличаше на лаборатория. Uh, така че просто имах късмета от, mm. от много малък да имам достъп до, uh, до каквато техника е била налична тогава А, mm -hmm. uh, И, и това, факто съм минал през всичките mm -hmm. видове техники, така да се каже. Uh, и да, значително преди университета се занимавах съвсем сериозно с програмата. Освен, че това е провокирало твой интерес, ти подозирам, си имал и подкрепата на родителите си да правиш нещата, които правиш. Да, да, разбира се. Да. Разбира се. А, супер. Добре. Едно от нещата, които наистина много ме оставиха озадачен, беше като, раз... като видях, че си учил макроекономика в УНСС след. Mm -hmm. Защо? Компютърни науки и след това макроекономика. И от двете места съм дроп-аут. <laughs> компютърните науки дойде един момент, в който, а, нали, като минах математиките първите две години. Тоест нямаш виш, нямаш би Нямам завършено, да. да. Супер, яко. не, че копирам някои да, хора, да, но, да, но това... така се получи, да. Моята аналогия <laughs> так, беше. Така се получи. А, в технически университет това, което се случи е, че след като минаха двете години математиките, а, оттам татъка не видях много какво мога да взема. А, може би това, което така съвсем преля чашата беше а, а, един курс по Сърство, в който трябваше да пилиме някаква безформена предмет, да го направим на куп, примерно. И тогава си казах, просто няма да издържа още много на, на такъв тип неща. Аз в този момент вече работих, mm -hmm. така че нямах особено голяма мотивация. Uh, У нас се сега го записах почти с идеята, бе, дай да завърша някакво висше образование, uh, все пак. Uh, така че след като дропаутнах от техническия, два пъти влизам uh, отново. Единият път се записах, другия път дори не се записах. Нали, имах някакво намерение да изкарам някакво висше за, за самочувствие. Uh, така и не го направих, но не съм се отказал. Mm -hmm. Смисъл, от време на време гледам така някакви NBA програми, има интересни. Uh, Може в някакъв момент да го направя. Дори интересното е, че. Uh, не искат. Uh, не е задължително да имаш завършено висше образование, ако имаш достатъчно години практически опит. Да, аз като гледам твоето си ви, определено имаш достатъчно години като практически опит. Ами, да, на, на критерите, формалните, които, им, които имат. Uh, мисля, че отговарям. Супер. Добре, а тук въпрос. Хората, които сте подкрепили, не? родителите ти, как реагираха на това, че ти каза, окей, аз няма какво да науча нищо тук и, съответно, няма никакъв смисъл да, да си губя времето. Много тежко. Yeah. Uh, това може би един от най-сериозните конфликти, които са имал с баща ми. А, защото и много правилно, нали, за тях образованието е нещо изключително важно. А, и знанието е нещо изключително важно. А, и традиционно, нали, в крайна сметка, това е място, на което се получава. А, нали, доста по-малко вероятно е човек а, сам да успее с книги, с четене, с интернет да, да навакса неща, които му се дават в университета. А така че напълно ги разбирам. А, тогава баща ми каза абсурд смисъл, нали? няма как да стане тази работа. И аз му казах, няма как да не стане смисъл. <laughs> а, буквално тогава се бех изплашил, че ще получи инфаркт в човек. Смисъл много, много тежко го прие. А, но аз съм малко. Не бих казал, че пат човек, но като, като съм взел решение за нещо, нали, трудно. Uh -huh. Тогава и практически всичките им приятели казаха, бе, нали, довърши си вищо, нали, нищо не ти пречи, така и така си работиш, ам... Така че беше решение, което беше не само против родителите ми и против приятелите ми. Нали, с техния съвет смисъл в такъв смисъл. Mm -hmm. а, изобщо не съжалявам, че узех го, го вършение. Mm -hmm. Добре, а смяташ ли, че контекста малко се е променил и че в момента хората могат да научат повече по-практични неща извън университета, отколкото вътре. Може би да, но е доста по-трудно. Нали, за моите деца би ги посъветвал да най-малко да изкарат няколко дни в университет. Нали, просто като, като система, начин на мислене и mm -hmm. нали, такъв тип неща, а, мисля, че е изключително полезно. Uh, Самия сертификат вече мисля, че има по-малко значение, отколкото е uh, имал преди нали, в едно по-планирано и определено общество. Uh, но, но да, мисля, че mm. и, и осъзнавам, че всъщност аз успях много да взема. Макар за две години и половина в технически, всъщност успях, uh, uh, така, наистина много да взема. Mm. Добре, а кога започваш първата си работа и как? Първата ми работа е много рано, защото помагах на разни приятели, на баща ми. Uh, в общини, да си поддържат компютъри, да си инсталират тогава някакви досове и някакви ранни веси на Windows. И ми плащаха някакви пари. Така че почти като дете започнах да изкарвам някакви пари. Не систематично, но, нали, от време на време да направя някакви такъв тип проекти. След това работих Чичо ми и баща ми имаха фирма. Така че малко им помагах на тях. И и след това де факто а, е, след това де факто дойде IBM. Коя година? Това става в 96-та примерно. Порядък. В смисъл, горе-долу да. в първи курс. А, да, да. да okay. Тогава и... а, Ники Рашев всъщност вече работеше в IBM няколко години. А, нали, много близък приятел мой. Mm -hmm. И той ме покани да каза, бе, нали, тук тратни още хора. А, искаш ли да дойдеш? Абсолютно супер. Много, много интересен опит. Беше супер. В смысла, много mm. много така приятни спомени. Всъщност ти от нали, тези тази отношения задълбават в последствие, доколкото аз разбрах. Всъщност първият ти предприемачески проект, като изключим инсталирането на, на DOS и Windows, mm. е този проект, свързан с IBM. Mm -hmm. Разкажи малко повече за това как един вид от, на работа в огромна компания, която на IBM за. 90-те и началото на 2000-та година mm -hmm. си е мастодонта на, на Windows. Някво... Сегашния Facebook, може би. Ами, нали, голяма сила, голяма да. сила, а, малко по-различен технологичен стек от повечето mm -hmm. компании. Нали, тогава работихме с а, AIX, а, тяхната а, yeah. операционна система, с DB-2 тяхната база данни, а т.е. те имаха така доста сериозен набор от OS2, альтернати... което беше тяхната операционна система за нормални комп... нали, за персонални компютри. Uh, така че имаха по-различен интересен стек. Uh, тогава ми беше първият първия с uh, Unix системи. От тогава не съм сложил Windows. Uh, uh, и uh, нали, IBM наистина така беше много интересно място, на което можеше да се види uh, така, интересни технологии. Uh, проекта, по който работихме, uh, в един момент IBM uh, прецениха, че по най-друга нали, причина не иска да продължат да го uh, правят uh, вътрешно mm -hmm. и търсиха варианти да го аутсорснат. А, тогава това, което се случи, е, че не отидохме при шефа ни. Основно ники, смисъл, и той беше основния контакт там. А, аз покри него се, <laughs> се движих а, и говорихме с шефа ни Венци тогава и, а, и му казахме, нали, този проект ни харесва, нали, имаме опит, така или не го движим. Ако е бим така ли, че го аутсорсва, да вземем ние да направим една фирма и да го аутсорсне към нас. А, и те казаха, да, супер, смисъл, нали, така не че трябва да търсим някой да го прави. Нали, продължаваме. Така че първото ни предприемачески проект не беше някаква mm. така, страхотна визия. Нали, някакви продукти ще правим, някакви нали, конкретни неща. Беше по-скоро. Възможност. А, възможност, и, и до някъде. Дори не беше така. Продектувано от някаква много голяма бизнес инициатива. Ами беше бе, да си продължиме да си правим проекти, защото е готим. Да, може и малко, малко превеличавам, yeah. Нали? Имаше някакъв момент имаме възможност, но да. Така се ражда Рексус. Така се ражда Рексус, да. Окей, okay, добре. А, може ли да разкажеш някои думи за самия проект и всъщност как пак стана така, че нали, реално ви купуват в нали, Афро? Mm -hmm. Да. Ами ние а, доста бързо започваме да правим и други проекти. А, основно за български клиенти а, в този момент. А, и основно веб проекти. Нали, това е сравнително радните дни на, на, на веб. А, доста компании почнаха да гледат на там. Uh, направихме за кратък период от време няколко доста интересни технологични проекти. В смисъл не става просто само за дизайн, uh -huh. и така, нали, малко по-сериозна технология отдолу. Uh, и това беше момента, в който попаднахме на полезрението на една холандска фирма, която се казва Netlink, uh, които uh, в общи ни гледаха за възможности да си разширят екъпи в България, гледаха възможности да купуват компании. Uh, и започваме преговори с тях, те така доста ни харесаха докато си говорим с тях, тя ги купих. А, нали, това става 99-та година, когато нали, динамика, преди .com, преди .com всъщност. А, нали, изключително много пари се наливат в, индустрията. А, така че FranFab, които тогава пък бяха най-големите в Европа интернет консултанти, а, между купиха Netlink. купувайки NetLink, Netlink, продължиха разговорите с нас нали, за разширяването им и в България. В този момент имаха 60 офиса в 13 държави. Той е вече така доста голям, голям нетворк а, и в крайна сметка тези дол... тези преговори свързваха успешно. Mm -hmm. Те придобиха 51 от компанията с право да придобият още 49. Поработихме с тях година грубо. А, много интересна година в която успяхме да работим с много големи клиенти. Нали, клиенти, които нямаше друг начин да имаме достъп до тях. А, нали, Volvo, Axa, Whirlpool, Bosch най-големите европейски брандове. А, Визията на Франфа беше, че. Вие си бяхте двамата. Не, не тогава. Вече беше okay. примерно 300 човека да сме били. В okay. такъв порядък. Тоест, .е. ние преди това успяхме доста бързо да, да порасна компанията. А, и. Нали, доста така. Доста неща успяхме да видим, които им трудно беше по друг начин да си видят в България. Нали, и като култура, и като. Имаше някакви неща, буквално, които година наред звучаха странно. Ните? Компанията беше изключително много. Ам, самия, самия фаундър а, беше изключително харизматичен човек, а, който нали, ходеше по Дънки Маратонки в шведския парламент, а, обясняваше на, на цялото шведско общество нали, на къде отива бъдещето, а, много така, много визионерски а, настроен. Uh, което е супер за, за, момент, в който нещата върват нагоре. Нали, такъв човек някакси мотивира всички. Uh, на момент, в който, uh, нали, защото малко след това се случи dotcom а, uh, uh, нали, гръмна, uh, нали, такъв човек не е обикновено, много трудно да се да си добър оператор и да си вижен. Uh, така че uh, те смениха така менеджмент стила, uh, назначиха добър оператор след това. Uh, но по време на този виженър етап от, от компанията, uh, наистина беше супер да сме част от това. Нали, смисъл, имаш някакви изисквания към офиса, примерно задължително трябва да имаме баскетболно игрище, пувен басейн на не знам си колко си метра от офиса. и те си се спазваха съвсем на сериозно и се наливаха някакви много сериозни пари в, в екипа, в цялото, цялото на компанията. А, имаше разни постери на компанията, които примерно показваха първите служители, примерно стачката, която сега е милионерка. Нали, много така, Изключително много енергия и ентусиазъм имаше в цялото нещо а, и от тази крайност много бързо видяхме другата крайност. Те и акциите от 320 крони се сринаха на под една крона нали в смисъл също много така брутален срив 300 пъти да да а, ние тогава голяма част сделката, всъщност беше в акции, а, така че си извадихме някои изводи, а, но да страхотно така страхотен опит, страхотен опит и всъщност как се роди Бианор. Бианор се роди... От това компания, в която ти прекарваш 11 години и 6 години си управител и както споменахме в началото на нашия разговор, по време на, на самата, самата работа на теб и Ники в Бианор. идва и в Липс. Да. Бианор в някакъв смисъл се роди като продължение на Рексус. А, това, което се случи е, че Франфаб, бидейки най-голямите в Европа интернет консултанти, а, по време на, на Bubble burst бяха една от най-силно ударените компании. Uh, не, не само за 300 пъти падане на акциите, но и нали, по всякакъв начин. Uh -huh. uh, и, и това, което се случи, че на економически беше в доста тежка ситуация групата, uh, ние имахме възможност да изкупим обратно акциите си. Uh, и, и направихме това нещо. Така че придобихме отново uh, изцяло собствеността върху REXUS. Uh, в, в момент, в който uh, не беше много трудно, не беше много лесно компанията да оцелее защото визията ни в рамките на Франфа беше, че ние ще сме инженерния юнит а, на, на, групата. А, не е необходимо да изграждаме sales екипи, не е необходимо да изграждаме директна релация с клиенти. А, и ние тази си, а, този си план го изпълняхме много добре. Бяхме примерно към 60 човека в момента, в който изкупихме обратно компанията. А, но си представи 60 човека и 0 клиенти, нали, 0 приходи, 0 sales екип, 0 маркетинг екип. А, но маркетинг процеси, т.е. за много кратък период от време ние трябваше да направим изключително много неща, за да изобщо да като компания. А, успяхме и в този, в този момент нали, осъзнахме, че то вече е доста нова визия, като позициониране и като. Орексо си нали, беше веб компания. Самото Орексо, нали, така, това ни беше и фокуса, докато BNR вече беше по-технологично фокусирана компания, а, с по-дълбок технологичен а, стек. А, и, и всъщност в този момент нали, то де-факто е нова компания, но юридически е наследник на, на Рексус. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. А, екипа до голяма степен е същия, а, но като визия е цяло нова. Тоест, ние много седнахме и, и начертахме а, програма за, за компанията. Добре. всъщност, понеже тук ти спомена една много важна дума за мен, думата урок. Нали, всъщност уроците, които си извадихме от, uh -huh. а, от балона, от тази. М, просто риска е бил прекалено голям, но никой не, mm -hmm. хората не са осъзнавали, защото този тренда за това е балон, защото върви само нагоре. Да. А, сподели някакви уроци от това, тъй като ти си, мисля, че единственият ми гост, който е бил така активен участник в, в този процес, който 99-2000 година се случва и не, променя, поли поне спира, блокира за известно време индустрията. а mm -hmm. Разкажи ни за твоите уроци. Ами, нали знаеш, опитът е това, което човек получава, когато не получи това, което иска. А, така че, <laughs> понатрупахме тогава малко опит, а, в този смисъл на думата. А, но, но да, всъщност това, което нали, беше доста характерно, човек, ако погледне финансовите резултати на Франфаб предишните години, това, което се случи след това, не е много изненадващо. Нали, и това не въжи само за Франфаб, Франфаб даже бяха една от сравнително по-разумните фирми. А, но, но изключително много компании без да имат фундамент отдолу, економически фундамент, успявах, имаха достъп, много лесен достъп до, до финансиране, само защото казваха ние сме .com, нещо свързано, с, нещо свързано с интернет и инвеститорите бяха прави в смисъл на това какъв е потенциала на интернет но може би като тайминг не бяха прави. И много по-рано бяха готови да налеят много пари, без да гледат фундамента на компаниите. От този момент видяхме много компании, които се сринаха зверски, от огромни вълвешени на, на, на нула в рамките на, на месеци или месец, седмици. Но от този момент излезаха и компании като Amazon, смисъл, които също в някакъв в смисъл, са извървяли същия път на много рисков старт, с много голям кешбърн, с разчитане на това, че ще, инвеститорите ще могат да подкрепят този ръст, независимо от, от всичко останало. За повечето компании не беше такава съдбата. Нали? В момента, в който имаш такъв огромен кешбърн и изведнъж се обърнат на страната в индустрията... Много е трудно нали, в рамките на месеци да, да направиш компанията профитово. Добре, всъщност ти каза тук фундамент. Какво е фундамента за една компания за да бъде стабилна? Преди всичко да има продукти или продукти, които пазара иска и за които пазара е готов да плати. Голяма част от компаниите а, имаха страхотни визии, но, но те бяха дори при продукт маркет вид в голяма част от нещата. Тоест големите идеи? Големите идеи, да, което е, което е страхотно и едно добро начало, но нали, има до още да още доста път да се извърви. И по принцип, нали, дори между Европа и Штатите се вижда някаква да. разлика от гледна точка на менталитета на предприемачите и на инвеститорите. А от друга страна, океана са по-склонни да приемат по-големи, така, по-рискови, по-големи залози върху и по-дълго време компаниите да си позволят да имат сериозен кешбърн. И, и инвеститорите да поддържат това нещо. Ние ако погледнем почти всяка от големите компании днес, нали, и Facebook, трудно, късно почва да монетизират, и Twitter, късно почва да монетизират, а сравнително малко инвеститори в Европа биха издържали такова, нали, такова нещо. Mm -hmm. Добре, ако можем да приложим този контекст към създаването на бизнес в, в България, а именно, понеже хората, тези, които слушат подкаста, някои от тях искат, искат да развият собствени бизнеси и някакси го усетих това като правилна насока и повечето са много фокусирани върху някакви супер вау идеи търсят някакви вау идеи но реално ако имаш продукт който се продава това е първата стъпка нещо което го има на пазара то има търсене и съответно имаш продажби. Това вече е уау. В смисъл нали, ако тигнал момента до който имаш продукт който mm -hmm. а, има продажби да би има търсене mm -hmm. а, това е нали, много голяма част от първоначалния риск. Вече е минимизиран в някаква да. степен. Билото и е услуга, нали, не е нужда. Да, да, да е продукт. разбира се, подпродукти имаме предвид и, и, да. и двете. Защото в конкретния случай имаме познат, който той не си дава сметка, че реално има услуга, за която хората са му. Нали, хората са търсили, остане са доволни, и аз му казвам, ми, то това е. Това е твоето нещо. След като ти си реализирал хикс продажби, може да са били някакви символични за приятели, но. Това е търсене на пазара. Mm -hmm. Ако има тяхно търсене, значи има и друго търсене. Ами, нали, като говорим за, за уау, нали, отглед на точка на идея, mm -hmm. първо мен ми се струва така на база на мои опити и наблюдения, че в някакъв смисъл изпълнението е по-важно. Възможността да изпълняваш добре, нали, е по-важно от идеята. А, мисля, че идеите са малко надценени. Нали. Има разни познати, които казват, аз се сетих за еди кое си преди еди кое си, пъвися това какви пари направи. Нали? Това, че си се сетил, сигурно сетили още милиони хора за същото нещо. едно е да се сетиш, друго е да можеш да го извървиш пътя и нали, да направиш това успешен бизнес. И повечето компании се спъват не на ниво стратегия, на ниво екзекюшън. Така че мисля, че малко се наценяват идеите по принцип, малко се наценява и уникалността на идеите. в смисъл такъв, ако никой друг не се е сетил, може и да няма пазар. Не е задължително, но може би увеличава шанса да няма пазара, ако е нещо чак толкова уникално, че, че никой не се е сетил. Най-малкото трябва по-сериозна валидация преди човек да, да вкара сериозни пари в това нещо. А, а иначе да, това, което ти каза, нали, ако човек е намерил ниша, в която а, вече вижда, че има търсене от пазара, а, наистина трябва да се замисли сериозно, преди да се откаже от това нещо. Сега, може да има много причини, може да не му харесва, може да няма. А, а, може да няма достатъчно енергия точно за това, mm -hmm. нали, да не го вдъхновява точно това нещо, което, а, което е открил. Може да нали, ти спомена, че е сервис бизнес. А, един от проблемите на сервис бизнес е как той скалира. Нали, ако искаш да го направиш 10 000 пъти по-голям, да. това означава, че трябва 10 000 човека, нали, което точно е много така. трудно за управление. Да. А, и не случайно повечето инвеститори предпочитат продуктови бизнеси, заради възможността да, нали, да няма толкова пряка релация между брой хора и приходи. Така че има различни причини, по които човек дори може да е напипал нещо, но нали, да си каже, бе, може би друго ще търси. Да, да. Ами, абсолютно съм съгласен с теб и даже в момента, понеже единия бизнес, който развиваме, свързан с ам, програма за изграждане на навици, uh -huh. тя в е в момента услуга, uh -huh. но трябва да стане продукт. И иначе аз съм, аз съм ботълнек. Иначе аз просто спирам растежа на компанията, защото трябва да, трябва да, да общувам с всички. Абсолютно смисъл, ако можеш, това нещо да го. този ноу-хау, този който имаш и влагаш yeah. в услугата, ако можеш да го систематизираш в продукт, а, нали, е съвсем различно. Yeah. А какви биха били първите стъпки за да се такъв продукт от услуга? Ами може би да видиш а, да видиш самата услуга как протича, а, и кои са, а, нали, кои са стъпките от услугата. А, и доколко има повторяемост. Нали, когато осигуряваш, даваш тази услуга на различни хора, а доколко има повторяемост, къде е кастамизацията, тази кастамизация подлежи ли на, а, на, някакви алгоритми. Тоест, нали, вместо да се прави на, на ръка от теб, може ти да измислиш алгоритмите, по които да стане тази кастамизация на, на, услугата. А, и вече ако това нещо успее да се автоматизира до някаква степен, нали, там нататък а, стандартния нали, процес. Си вечното, вечното, а, вечното тюнване на, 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 на този продукт, на тези алгоритми. А, хубавото че, при продуктите е, че нали, ти ще стартираш някаква версия, която нали, почти сигурно няма да е идеална, а, но пък тя ще ти позволи да почнеш да събираш информация. И оттам нататък, на база на тази информация, продукта става все по-добър и по-добър, до момент, до който вече изграждаш огромна бариера за всеки следващ. Нали, пример Google. Нали, дори в момента не е толкова въпрос на алгоритъма, който имат. Но комбинацията между алгоритъм, тюнат с данните и трейнат с данните, които имат, по отношение на Search, никой не може да го губи. Смисъл, аз не мисля, че в момента, който и да направи Search Engine, има някакъв шанс да, mm -hmm. да победи Google. Силата на рекурсията. А, да, да, и, и силата, на, силата на данните също. Да. Нали, голяма част от алгоритмите вече нали, с, с машин Machine голяма част от данните са част от алгоритма. Яко. А, ами, аз тук що си промених препоръката за, за, аудиокнига на седмицата, като каза данни, защото а, наскоро четох Um, why we lie, was it why we за big data, the, the big data mm -hmm, ставаше въпроси mm -hmm. как данните, реално могат да научат на различни mm -hmm, неща, mm -hmm. но като стигна до там ще ще препоръчам, ами това беше един много ценен така менторшип лесен от твоя страна, така че ти благодаря, uh, ще сигур, като си го, си подготвим епизод, ще си го преслушам и ще си го извадя, ще го разпиша, защото това е едно от нещата, които бих искал да правя а те свързани с това да помагам на хората. И ако мога да превърна една услуга в продукт, който продукт може да помогне повече хора, това би било увеличило мащаба на mm -hmm. не само на, на резултатите, но най-вече на това, което е мой, мой вътрешен драйв, моето вътрешно, мой вътрешен стремеж нали, да, да, съм, да съм полезен. На ефекта, който имаш, да, нали, yeah. върху света. А иначе думата менторшип аз много не я харесвам, защото mm -hmm. нали, предполага, че ам един от участниците има повече знание, което не е така. Нали, смисъл, и, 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 двамата сме предприемачи в различни неща. Всеки се сблъсква с различни проблеми, някои може би са общи, натрупва някакъв опит. Така че по-скоро аз го разглеждам като нали, обмяна на този опит, а, което е изключително важно и едно от нещата, които мисля, че е направил до... Силицевата долина това, което е. А, отвореността за, за, обмяна на този опит и за, за подкрепа между компаниите, между предприемачите. и е нещо, което виждам да се случва в България и да, също го виждам и също много, много се радвам. А, добре, нека да те върна към Бианор, всъщност ти там а, за 6 години си управител. Mm -hmm. а, разкажи малко повече за това, което нали, реално правихте с Бианор и кой беше момента, в който си каза, окей, нали, почваме да занимаваме с файт, нали, с флипс, mm -hmm. като синоними. А, Бианор е сервис компания която е а, фокусирана в, в софтуер, нали, на изграждане на, на къстъм софтуерни решения. А, имаме фокус върху няколко сфери, една от тях бидейки видеото. А, и така, имахме възможността да работим с а, сериозен набор а, Fortune 500 Company. Един предлагаме решения в, в сферата. А, това, което се случи 2007 година с BNO, излезахме на българската борса първата софтуерна компания на Борската борса. А, част от стратегията ни още тогава беше да инвестираме този капитал, набрания капитал в а, изграждане на продукти. А, в паралел, т.е. не да а, не изцяло да заменим сервис uh -huh. с бизнеса с, с продуктов бизнес, защото сервис бизнеса също има много така, сериозни а, предимства. А, основно свързани с, нали, с начинът по който рекешва обема капитал, който е необходим и така нататък. А освен това, вече нали, имахме. Да, само искам да го, да. Да го обясним тук, защото нали, за да стане по-ясно на хората, а когато имаш сервис бизнес, ти имаш едно от непрекъснати приходи, защото ти имаш тази услуга, в която заш продукти инвестираш нещо т.е. напред и не знаеш дали това нещо би имало възвръщаемо. Това а, е точно така. Да, В един случай ти плащат клиентите веднага а, за работата, която извършваш в същия месец, да. а в другия случай трябва да работиш месеци и години а, или, или с собствено финансиране, или с инвеститори. И така, нататък. Сме. И това довършва нали, предишната ни тема, защото нали, хората си казват, добре е тогава, защо хората правят сервисни нали, услуги, а не правят продукти? Ето поради тази причина, че когато имаш услуга, ти имаш един непрекъснат капитал и съответно имаш спокойствие, че или поне виждаш, когато хората а, почва да правиш нещо не като хората или и пък по-добре, как тези неща се променят в една или другата Да, плюс това има много важни, а, важни неща в живота, които не могат да се продуктизират да. все още. Тоест .е. има сервиси, които са важни, ценни а, и добре, че ги има. Моля а, те, продължи, че тук. Лирическо А, а не, нищо. Не, не, за, за BioNor си говорихме, че а, не, тя е сервис компания с а, фокус в няколко сфери. А, и една от визите ни беше да, да изградим продукт в паралел на това нещо. Обикновено това е неуспешно. В смисъл, сервис компании сравнително рядко успяват да направят така, отстрани да направят продукт. А, не за друго, защото продуктът из, изисква изключително огромен фокус а, върху а, върху него, върху изграждането му, нали, буквално 100% а, фокус върху продукта, което става малко трудно в паралел на това да управляваш сервис с бизнес. А, нали, въпреки това, а, нали, това ни беше стратегията. А, от капиталовия пазар а, набрахме а, финансиране. Използвахме го основно за два продукта. Един от тях е Fight, Flips. А другия продукт също, между другото, така беше доста интересен и имаше първоначален интерес към него, но пък осъзнахме, че съвсем няма начин да правим сервис бизнес плюс два продукта едновременно. Нали? Просто нямаме, а, нямаме човешкия капацитет и менеджмент капацитет да правим такова нещо. А, също осъзнахме, мисля, че това, това, беше така важно, че доста рано го осъзнахме, че а, трябва да разделим екипа и трябва да сме 100% фокусирани върху продукта, ако ще правим продукт. И ние де факто го направихме като старт в истинския смисъл на думата. Смисъл не беше някакъв придатък към сервис компанията. А, а беше а, екип, който си изцяло отделен отделен бюджет. А, не говоря за много ранните дни, но в момента в който вече взехме решението да сме сериозни, а, го направихме сериозно. А, това между другото, ефектира сервис с бизнеса в този момент, защото ние извадихме някои от, от топ хората в Бианор и казахме: 100% ще работите по, по Flips. А, така че не беше лесно решение също. В ретроспекция беше добро решение. Тредов. Има винаги. А, разбира се, да, разбира се. Не можеш да си за, запазиш най-добрите -най хора, но. времено. И, същевременно, и ще не можеш да очакваш да работят по пет неща и да са да. добри и продуктивни. Да, да, това, което много ме впечатли на края на разговора ти с Жорката е, че каза, че фокуса е най-важното нещо. И тук вече влизаме в това. Mm -hmm. Естествено, аз съм си подготвил въпроси, свързани с фокуса, тъй като това е едно от нещата, които на мен. Доста така ми помогнаха в последните няколко години. Uh -huh. Най-вече едно съзнаване, когато се върнах от Германия и помагах на един бизнес за да мога, нали да получавам някакво заплащане, тъй като подкаста беше неустойчив. Да, сега имаме а, бутон за дарение на сайта, хората ни подкрепят, имаме такива невероятни партньори, като SMS, Bump, като Новатор, като АTУС, като Сторител, но. При това това не се случваше и аз трябваше, освен подкаста и то, тази компания, на която помагах, трябваше да помагам и за а, сервис бизнес, който развихме с Лазер mm -hmm. тогава. И си спомням как в момента, в който на четвъртия месец казах, окей, не, няма да стане, аз се си обуча човек, обучих брат ми и той започна mm -hmm. да работи това, което аз работих преди това. И буквално първия ден бях тук, след като излязах от. А, тази задача, която ми отнеше супер много от енергията, аз имах някаква кристална яснота: какво точно трябва да свърши, за какво и цялото време на света да го направя, а не просто да го правя в едни изрязъци от време, когато mm -hmm. имам време. А, така че абсолютно вярвам, в... аз вярвам в силата на фокуса. Не е лесно да поддържаш фокус, но все пък, се радвам, че а, ти днес ще си говорим точно за. Това е една от основните uh -huh. теми, които съм си избрал. Това, което е, каза, доста резонира, защото имам подобен опит в средното дълг период от време. Бях управител а, и на BNR Services, и на Flips. А, а, и в момента, в който се фокусира върху едното, а, осъзнах колко тежко ми е било. А, и то не за друго. Не става просто колко време на, на ден работи човек, а става въпрос за това усещането, че не можеш да дадеш всичко, което можеш, на нито едно от двете. И, и, наистина тогава, въпреки че всъщност нали, много сериозно се работеше и всичко, в момента в който се фокусира върху едно нещо, нали, някакси си викам, окей, си, Съп... си някакси, успях да, да наистина дам повече на, на, на един от двата проекта. А, нали, с цената, че нали, тогава нали, за Бианори стегляхме част от менеджмент, нали, не говоря само за мен, а, но, но, нямаше как, смисъл, нали, ако ще, продукт, тряк, ще правим продукт, трябваше да правим продукт. Разказваш, че всъщност сте имали голям късмет с Флипс, mm -hmm. тъй като буквално на първите така а, срещи в а, САЩ вие свързвате с а, Тим Дрейпер. Uh, да. Uh... И буквално правите за няколко месеца такъв... А... Ами то, нали, Привличите историята като ще, ми разкажеш ли да, да как, как да, точно да. се случи? Като всеки стартъп, нали, има много така ups and downs. Сите. И, да, да, да. И, и късмета със сигурност си играе някаква роля. А, игра някаква роля и това човек да е горе-долу готов и да се опитва да се предизвиква късмета. Нали, ако направи не нещо и си седи, няма да му помня късмета. Задачата ни като предприемачи е да създаваме opportunities, така че късмета да може да изиграе ролята и някои от тези възможности да се реализира. По отношение на финансирането, това беше доста така в ранните години на, на екосистемата в България, така че нямаше много варианти откъде да се а, вземе финансиране, това буквално преди да се пълват лаунчхап, нали, първите фондове. А, и ням, нямахме кой знае какъв избор, освен да потърсим финансиране навънка. А, един от начините по който го направихме, нали, аз няколко пъти да си ме разказва историята, но, но така беше доста нестандартен и не би го повторил сега е с cold имейли на, на хора в щатите. Нали, взехме, взехме имейли на големите фондове. Търсите хора, които не познавате лично, нямате интродукшен от някой, който вас ви познава. Да, Просто ние... директно пишете. Ние тогава нямахме и през кой да. Смисъл, нямахме достатъчно контакти, uh -huh. за да намериме а, някой, който да ни направи по-добро -по интро. В момента е много лесно. Нали, човек а, като първа стъпка нали, може да вземе финансиране от българските фондове, те имат вече добри контакти, имат ко инвестиции с чужди фондове, а, нали, могат да помогнат с следващи рундове и така нататък. Тоест, .е. вече има. Има изградена някаква а, така, а, стъпки, по които човек може да следва. Тогава нямаше такива стъпки. А, така че, де-факто, не нали, пратихме някакви имейли, което почти никога не работи. А, но бяхме достатъчно упорити и късметът си изигра ролята. А, също интересното е, че не само една среща успяхме да направим. А по, по този безумен начин успяхме да направим, може би, едно 6, 7, 8 срещи с много сериозни фондове. Може би това, което ни помогна е, че тогава вече имахме а, доста сериозен от, на продукта, не като приходи, а като а, потребители. А, нали, ние към този момент вече имахме няколко милиона инсталации нали хората да скяха, може би тези цифри успяха да отворят някои врати. Но успяхме да се видим с доста, доста сериозни фондове включително стигнахме до, до партнер митинг с Секвоя. почти щяхме да затворим с тях в много ранните дни. Също супер интересно. От тогава, между другото, сегашният ни борд мембър Тим Ли всъщност е партньор в Секвоя. дори от тези срещи изградихме някои доста трайни така, релации и контакти, които нали, изключително ни помогнаха в бъдеще. той е страхотен човек, изключително приятно да работим с него. Uh, та конкретно нали, за това, което ме попита, един от тези хора беше бащата на Тим Дрейпър. Uh, неговия пък дядо е де-факто uh, първото виси в долината. Нали, той е създал в някакъв списък от цялата... Стартира поне, не създал, стартира yeah. цялата индустрия. Изключително голям бранд. Uh, изпратих ми имейл на баща му, баща му го препрати на Тим с такъв дом коментар. Uh, Абе, Тим, това е интересно май. Нас на копие. Uh, тим също много кратък коментар. Елате да ми разкажете. Uh, ние, нали, обикновено човек като Тим, като ти каже, елате да ми разкажете, нали, се качва на самолета. Ние му казахме, ми ще дойде, ама след 2-3 месеца, нали, да направим още малко срещи, да такова. Mm. Uh, отидохме, видяхме се с него. Как човек, който е развива стартъп и получава покана за среща от Тим Дрепър, не само да дадеме контекст, че Тим Дрепър е инвеститор в Hotmail, Skype, Tesla, SpaceX, AngelList, Solar City, Twitter, DocuSign, Robinhood, Twitch, Байдо и какво да, е. Да, да, не, не, казвам и, тези, които да, не са много известни в България, да, нали, но. И то другото е, че е ранен инвеститор. Защото в тези компании всеки е инвеститор на късен етап купува да, някакви да. акции. В голяма част от компаниите, които изчета, той е един от първите инвеститори. И всъщност той ти казва Ела, ти му казваш, чакай малко сега. Има малко работа, след 2-3 месеца ще дойда. Ами ние, може би, първо не осъзнавахме. А достатъчно важността. Второ, нали, ние нямахме кой знае какво финансиране. Си викаме сега нали, да похачим няколко хиляди долара, за да отидем да направим една среща. Нали, трябва да го съчетаем с още няколко срещи. Mm -hmm. а, тогава вече започваха някакви други приказки. Буквално ни отне, може би, месец и половина, два да направим още няколко срещи, нали, наведнъж да, mm -hmm. да, да го организираме. А, той реагира нормално, смисъл, не е казал, тогава не идвайте, нали, нещо такова. Подозирам, че видя видял това в, в, света на стартъпите, така че. Със сигурност много. <laughs> да. Ние всъщност Д... изкарахме в. А... Той има е Coworking Space в Сан mm -hmm. Матео. там изкарахме три години. Там да. Yeah. ни беше офис. Mateo, в Сан да. Матео, в долината. Да. да. Бажа в центъра на долината географски. Да. Да. да, аз понеже съм ходил в Маунтин Mountain View, защото там имам приятел, който е работи mm -hmm. в Apple и аз съм се разхождал из долината. А като човек, който преди това, 2018 летях, бях там две седмици, а който си представя долината, си представя ми то е някакво място, някакво се отцае от друго и това е. А реално от Сан-Хосе до Сан-Франциско всичко е един град. До голяма степен, да. И е пространството нали, това е огромно. Нали, огром... Все едно от тук, до... от тук до Пловдив да тръгнете и през цялото време да минавате през просто магистрата да върви през градовете <мълнен> и само се отбивате и Пало -Ауто, А... там Маунтин Вио, Купертино, всичките, Сан-Хосе. И затова за много така, много интересно вървиш и а, е а, да, табелка да Facebook. Всяко тия се са от има ни такива табелки, да. Да. И, Абсолютно. и всъщност отирахте буквално в, в, Силициевата долина и кога решихте да, да, прехвърлите компанията реално в, в САЩ? Ще разкажеш ли малко и за, за този процес? А, да разбира се. Да. Ние между другото, офиса, в който бяхме, е съседната врата на офиса, в който са стартирали YouTube. Wow. А, така че нали, то там някакси си беше цялото с историята. А, да, целият целия, е, е, квартал. А, да, с Тим всъщност направихме тази първа среща. А, представихме продукта. А, хареса му идеята. А, даде ни някои насоки. Каза, нали, още е рано за да инвестирам. А, нали, тези няколко неща искам да ги видя mm. да преди да... Даде ни някакви а, съвети как да, да подходим ние така имахме арогантността да не харесаме всички съвети. което мисля, че нали, и правилното поведение, нали, смисъл, в крайна сметка предприемачите са тези, които носят риски и правят нещата. Инвеститорите са за да ни съветват, но всеки инвеститор ще каже лично нещо. Тоест, нали, ние сме цетката, която трябва да прецени кое да, кое не. И това по принцип е общо валидно за живота. И както с за родителите ти стана въпрос. сигурност. Ние продължаваме ли да учим или не. Това е нашето живот, Малко или много. Абсолютно. И ние не носим риска за резултатите и, от него. И човек трябва да си направи собствените грешки. И да му кажат, че сгрешиш и да се прави. Понякога трябва да си направиш собствените грешки и да си направиш собствените изводи. Така че ние се прибрахме в София и продължихме да работим по продукта. Може би около година по-късно му писам отново на Тим и му казваме така и така, понапреднали сме, до тук сме стигнали. А, и той каза супер, лад пак. А, този път по-бързо се организирахме. А, отидохме, той е едно от нещата, които прави е, има университет за предприемачи, Дрейпарио се казва, в Сен Мател. Покани да презентираме пред аудиторията там от студенти. А, мина супер презентацията, много така, много, много приятелски, много приятно. Uh, на края на презентацията той каза, ще инвестирам в компанията. Без допълнителни разговори. Просто направихте презентацията и. Без допълнителни разговори. Каза... И Директно каза, ще ти се обади Джо, да си договорите за условията, защото ще искам дискаунт. А, uh, но. Нали, как, това как ще дискаунт? Не... Ами, понеже към въртебал Той е влезе с към okay, и въпросът беше какъв ще е дискаунт от, okay, да. от, следващия рунд, де факто. Uh, така че много бързо го взе решението. Нали, втория път вече буквално на, на, на място. А, доколкото разбрах, вие пък точно този момент сте искали да прехвърлите компанията в САЩ поради причините, които каза преди малко да бъде по-разпознаваема, да е по-лесно на пазара да има а, точно така. Гледна да. точка на Лигал. Да. да, ние статирахме като българска компания тук. И тогава дойде момента, в който нали вече почнаха някакви по-сериозни разговори mm. с инвеститори. там, по-сериозни разговори с партньори, дойде момента да направим инвестицията, да прехвърлим компанията в штатите. Един от партньорите в проекта. А, е, е, методи, който е в. Нали, той е българин е в Штатите много години, на 25 години, а, което улеснява малко нещата от гледна точка на. А, нали, да се ориентираме в правната система там, нали, отваряне на сметки и всякакви такива такъв неща. А, така че а, в този момент стартирахме процеса, така наречения Flip, т.е основната компания да е американска и българската компания да стане 100% собственост на американската, като дъщерно дружество. Um, нали, за целта има някакъв юридически процес, т.е. регистрира се компания там Shell Company, mm -hmm. обменят си сток между, а, сток между двете и така нататък. Uh, така че да, бяхме посредата на, на, този процес, uh, когато водихме вторите разговори с тим. И пристигат парите и така. да, да, нали, аз това също му споменал <laughs> няколко пъти, че uh, тогава на тим изрично му казахме, нали, след като yeah. се забрахме с Джо, му писахме на тими на, на, на неговия финансов контролер, им казахме така и така, нали. а, това е компанията, нали, това са сметките, които са там в Convertible Note и всичко останало, но тя още е, е куха компания, нали, в нея няма продукт, няма екип, няма нищо, а, в процес сме да, нали, на, на, на този а, слаб. Ще го довършим до няколко седмици, ще ви пише за да, а, нали, след това да преведете парите и, и получихме имейл на другия ден, парите са преведени, успех, напред. Тоест uh, .е. цялото нещо yeah. нали, и самия процес на due diligence и всичко, който практически не съществува. Due diligence -а беше а, uh, двете срещи с Тим yeah. и реакцията на студентите на нашата презентация. Е, сигурно uh, и самата презентация. Да, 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 но има предвид, че нещата, които yeah. ние сме казали, не са проверявани особено. може би са проверявани, нали? Yeah. Сега сме казали колко си дал да сигурно нали, хората на, тим са ги погледнали, но, uh, но не е класическия yeah. due diligence, който би направил инвестиционен фонд. Yeah. Какво е да общуваш с такъв ниво хора, като, като Тим Дребър? За мен, аз и мечтая да мога да, да си говоря с а, Тим Ферис и някакви уау, хора. Uh -huh. а, и ми е интересно, като, ти като човек, който го е правил, тук на този стол предишния епизод, <coughs> един от предишните епизоди стоя Радо Станков uh -huh. от Product Hunt, те ми говореше за Навал, uh -huh. а тук виждам и Angel List. Uh -huh. така че и аз бях такъв моля да пипна, защото Навал ми е много, <coughs> много ми е вдъхновяващ и ми е много ценен като източник на ресурси и на знания. А, какво е? Ами, само ще спомена, че в Дрейпър Ю много редовен а, лектор и там редовно се разкараше из Мъск. е Маск. А, нали, Тим Бидей е един от ранните му инвеститори. А, нали, а, така че там доста така се срещаха а, знаменитости в, а, в IT сферата. А, аз по принцип съм от хората, които не се впечатляват много. В смисъл такъв, Разбира се, супер интересни хора и разбира се, използвам възможността да, да, да поговоря с тях да, да ме на идеи, а, но не съм от хората, които се впечатлява смисъла на холивудски селебертис, нали някой, който едва ли не е по-достоен човек. Не, в смисъл... не, не те прави смятам, повече че, човек. Да, смятам, да. че mm. всички, всеки един от нас е ценен сам по себе си а, и това кой колко е успял или не. А, да, разбира се, някой има много повече опит, друг има по-малко опит. Със сигурност това са хората, които е супер, супер интересно да говориш. Uh, но не се впечатлява по начина по който, нали, mm -hmm. уау, сега този човек, нали, no. uh, дошъл е Господ да ми каже как се правят нещата. Uh, и мисля че, мисля, че това го уважават тези хора. Uh, това, че нали, продължаваме да поддържаме равностойна комуникация. И, и това, това е много характерно за долината. В смисъл, mm -hmm. Там никой, независимо от това колко пари е направи по какъв начин, никой не се държи арогантно и, не... аз ти казах и какво и други големи фирми се вияхме с топ хората в тях, всеки е изключително, нали, изключително любезен, изключително внимателен, никой не се взима в лошия смисъл на думата твърде на сериозно, което е супер. Да. Т.е. за тях това, че те от България нямаше никакво значение предвид резултатите и продукта, които са. Ами сте... те а, над половината им успеш, от успешните предприемачи са от някъде от... шли от къде ли не, така че а, това да си първо поколение иммигрант, нали там не е минус, не е впечатляващо. Ми, ми той е Илон Мъск е Южна, да, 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 всички са дошли от някъде буквално, така че а, дори това, че а, нали, човек има някакъв акцент, някакви такива неща има значение дали си учил в Станфорд или не. Нали, това е ясно. А, но от, ако си дошъл, откъдето и да си дошъл, ако си учил в Станфорд една-две години, не е нужно да си завършил, си супер. Смисъл, нали, абсолютно имаш Стампа и, си супер. Фън да бъл от всякъде. ако не си учил в Штатите, е малко по-сложно. Не, не за друго, не че има някакъв, някаква дискриминация. А, чисто, а, чисто човек му отнема малко време за да влезе в културата, ако не е бил в нея достатъчно дълго време. Студентските години са най лесният начин да влезеш в културата, да, да познаваш хора и всичко. Нали, Трябва да си говорим с колди-мейли, нали, нямаше да е необходимо, ако, ако човек го беше учил там. А, да, така че... Супер, аз много вярвам в силата на средата и ето тук няколко пъти вече спомена как тези хора си колаборират, работят заедно, познават се, опознават се, mm -hmm. как самите контакти пък правят по-лесни всички неща в последствие. Абсолютно. А, и някакси ми се иска да вярвам, че по този начин хората, които не могат да общуват с Косто Йорданов и с а, Радост Танков, могат да се докоснат до Тим Дрейпър и до, а, до Навал Равикант, чрез нещата, които вие разказвате mm -hmm. за тези хора. А, така че ти, ти, ти благодаря, че се включваш в подкаста и това е една от мислите на сръкчове, човек, е да, да, да развиваме средата и да си помагаме взаимно. А, абсолютно. И, и нали, чисто като, като предприемач, мисля, че една от ролята ни е да, а, да помагаме за екосистемата, включително споделяйки опита, който нали, всеки един от нас е натрупал. Защото тя е доста млада. Нали, няколко пъти го споменаваме това нещо, но, но фактът е, че от, от много малко години всъщност има стартъп екосистема, Страхотна работа свършиха фондовете. Нали? Просто а, уникално за колко кратко време. Нали, де факто вече имаме едно поколение предприемачи а, минало. А, самите фондове научиха много нали, от, от целият процес. Самата екосистема научи много. А, фондовете днес могат да помогнат много повече, отколкото когато статираха. Нали? Те самите имат много по-сериозни контакти, релации, опити и така нататък. А, нали, това, което се вижда, е, че. Предприемачите а, нали, всички, са, всички са готови да споделят опита, който имат. А, нали, това, което, например, направиха колегите и приятели от Телерик също е страхотно. А, нали, те и, и директно, пряко инвестираха лични пари, което нали, друг начин, по който човек може да помогне на системата след екзит след да, да подпомогне други стартапи. Mm -hmm. Така че виждаме как, как колелото почва да се задвижва. Да, и някой като каже, нали, има то, тук няма никакъв шанс и няма промяна. Ето, това са историите, които реално генерират промяната. Това са нещата, които започват като една снежна топка да се натрупват между си, защото и ето сега, не нали се върнем само mm -hmm. на телерик. Телерик. Телерик след телерик. Виж само SMS бам Hawk, GTM-Hub mm -hmm. um, Fight. Uh, нали, със сигурност ще пропусна и други, други компании. А, Office RD. Всички нали? mm -hmm. тези неща um, стават като. Един екзит води до много екзити, води до много, много повече екзити, защото а, поне доколкото и за Телерик, понеже наскоро и Радо Георгиев ми го от GTM Hub и това как а, всякий, всяко едно екипче, рано си е Battle Unit, само по себе си, което пък, а, нали, създава нов продукт и това са продуктови компании, uh -huh, uh -huh. което е, което е вау, виж Дронамикс, ето и Дронамикс, аз, а, мисля, бих, бих заложил пари дори, че те ще са български, първи български, Юникорн, може би. И, и то продукт е такъв а, за физически, физически продукт. Не знам, това мен ми се струва като, като невероятна възможност, и много им се кефия на. на Густува ми е а, Свилен. Uh -huh. а, като даже ние му гостувахме на него, в Хангара записваме okay, подкаста супер. и беше супер яко. Един от първите епизоди, които снимахме в, в видео. Така че, ето, нещата се случват и тази екосистема реално прави така, че България е заставено много, много, много по-добро място според мен. Абсолютно. Добре, след като Тим Дрейпер инвестира при вас, на какво последва? Какви бяха следващите стъпки? Как стигнахте до, до екзита с Трилър? Ще, ще ни преведеш ли през историята? Той, така, доста, доста неща се случиха между инвестицията на, на, на Тим Дрейпер и екзита с Трилър. Но така, ако трябва да маркираме някои по-интересни моменти, ние продължихме да развиваме бизнеса в началото, в така доста, доста широк набор от съдържание. Съвсем не бяхме фокусирани само в спорта, а бяхме доста разхвърлени, къде ли не. Една така от, от, от нишките, които се случваха през цялото това време е да се фокусираме все повече и повече като бизнес, докато намериме нишата, в която наистина резонираме добре с пазара, нишата в която не само хората използват продукта, но са готови да платят за него. Uh, което така винаги е сериозно предизвикателство и, и разликата е голяма. Uh, така че, нали, от една страна течеше чисто един такъв оперативен процес на това uh, да придобиваме повече съдържание, да гледаме данните, да се учим от тях, да подобряваме продукта, да правим АБ-тестове, нали стандартните неща за търсене и подобряване на Market Fit. MarketFit. Uh, и с това ангажираше голяма част от, от времето ни. Другия паралелен процес uh, беше финансирането. Защото това беше момент, в който компанията все още не беше печеливша и съответно нас ни трябваше финансиране, за да поддържаме компанията и ръста и плановете. Така че паралелно на всичко това, течеше един процес на разговори с инвеститори, нови инвеститори, текущи инвеститори. Нали, да, така да знаят какво се случва с компанията, да, да държиме техния интерес и вяра в това, което правим. Така че това беше една втора нишка. Която, а, която се пада малко като роля на ceo то а, и е сравнително енергоемка. В някакъв смисъл тя е изключително важна, няма как да не се прави, но в някакъв смисъл отнема е от оперативното време. А, и тогава дойде момента, в който вече трябва да, да почнем да изграждаме по-солиден екип, който а, нали, всеки може самостоятелно да си поеме различни сфери от, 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 от нашата дейност. А, така че почнахме да разрастваме екипа. А, една от, от сферите, в които особено много така, се фокусирахме при разрастването на екипа, беше, освен продукт, разбира се, а, беше хора, които имат достъп до съдържанието. Тъй като, а, нали, сравнително трудно човек да седи си от България и да прави изделки с а, Showtime и HBO и не знам си още кой си. А, и почнахме да наемаме хора, които са си ветерани в тази индустрия, а, нали, имат контактите, години наред са го правили, познават. А, познават а, цялата индустрия. А първият такъв човек, който дойде при нас се казва Майк Уебър Той е един от първите служители на WWE. А, дълги години е в пейприв индустрията в Штатите. А, в момента е нашия COO. А, дали, изключително, а, изключително важна стъпка за, за компанията беше а, неговото наймане. Той де факто си е със статута на фаундър, макар да не се е включил mm -hmm. формално съвсем mm -hmm. в началото. А, нали, де факто се включи в момент, в който почваме да изграждаме визията, която в момента имаме. А, след, това, след това към този екип нали, а, се добавихме доста хора, които идват с подобно ноу-хау. Нали. Включи се Кит Еванс, който пък е един от първите хора в UFC. А, директно за фертитите е работил. А, след това се включи Рой Ленгборд, който е General Counsel бил на Showtime и един от първите хора, които стартира Showtime Boxing. А, така че изградихме много силен екип. Uh, и, и, нали, постепенно ставайки по-разпознаваем нашия бранд в, в, индустрията, беше все по-лесно да, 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 ги привличаме тези хора. Uh, след това се включи uh, Ким, която пък е uh, в директивите на най-големите дистрибутори на Paper е дългогодишен години е била маркетинг менеджер. А, също един от хората, който е uh, организира стримането на едни от първите UFC събития. Тоест така доста, доста опит изкарахме от, от тази гледна точка. А от друга страна, от технологична а, страна, нали, мой партньор Стефан а, в България а, успя да изгради много силен екип, много-много силен екип. А, доста ни е малък екипа, но просто всеки е супер. Яки наистина кел да се работи такъв екип. Супер старс. Ами да, да. Нали, аз много не, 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 не обичам тия нали, All-Stars това, но, а, но нали, за първ път го виждам, как, а, как това може да работи. А, това не означава, че. А, Понякога много добрите програмисти не е съвсем тривиално да се работи с тях, а, но пък наистина направихме страхотен екип и, и Стефан така успя изцяло самостоятелно да поеме а, всичко свързано с продукта и с а, технологиите. А, така че постепенно почнахме да скалираме екипа mm -hmm. и, и това беше една тема, която също продължи години наред. А, как да скалираме екипа, как да делегираме по-добре, така че да, да няма ботълнеци в цялата тази организация. И сравнително късно започнахме да изграждаме някакви базови процеси. Нали, като старта по-скоро беше въпрос на енергия, героични усилия и няма много процеси. А, но в един момент вече имахме един размер, нали, 25-30 човека, в който нали, почваме да мислим за, за структуриране на нали, все повече и повече неща. До момента, до който вече имаме и чиф процес офисър от съвсем отскоро. А, така че нали, вече бизнеса има и повторяемост, нали, има много неща, които може да направим от гледна точка на минимизиране на рискове. Uh, и така uh -huh. А в какъв момент се включиха Лаунчхъб, launch hub, hub? Uh, launch hub се включиха много рано, де uh, факто малко след тим се включиха А, uh, те ни запознаха и с, uh, с следващия ни голям инвеститор всъщност, най-голям инвеститор е Early Bird. Uh, hub направиха uh, ни запознаха с Early Bird. Uh, така че те изиграха много, много важна роля, не само с, с това интро, а, нали и по принцип с всичките партньори. С голяма част от тях в Launch Hub се познахме от преди това. А, с а, всичките от тях работим страхотно и а, Любен беше на борда, но, но Тошко също де-факто е участвал почти в почти всичките борд, борд срещи. А, наистина, наистина страхотно да се работи тях. А, бих се радвал отново да имам възможността. Също мога да кажа и за Либърт, също мога да кажа и за Тим Дрейпър. Mm -hmm. Беше страхотно, че и, и те го казаха след екзита, Казаха, ако правиш нещо друго, нали ни се обади. Нали, Вече беше, имаш нали, трак рекорд, <laughs> както се казва. Да, да. Нали, Най-малкото видяха, че а, наистина, сме, а, наистина сме фокусирани, не пестиме енергия, не пестиме усилия, правиме всичко, което можем, за да успеем. Сега дали ще успее или не стартапа, зависи точно от много други неща, освен екипа. Mm -hmm. а, но поне от тази гледна точка, mm -hmm. мисля, че не оставихме съмнение, че, а, че сме много сериозни и много мотивирани. А, доколкото знам за сделката с Triller, от пак от, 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 от интервюто с Жорката, споделяш, че то се, реално тази сделка се случва след като вие работите по събитие заедно. Mm -hmm. Може да разкажеш малко повече за това как. Две компании създават така синергия помежду си, че дори се, служи, нали, се случи такъв, такова закупуване. Сравнително често а, придобиванията стават от, а, между компании, които вече имат някакви бизнес-интеракции предварително. Нали, ако погледнем статистически човек, а било нали, често пъти придобивания, вендор, нали, смисъл, има <сълтим> някаква релация, вече го познават, има някакво ниво на доверие. Обикновено е доста по-лесно, отколкото. А, нали, съвсем те първа някакви компании да се запознават с теб, които нали, не са работили, не знаят какви сме. А, така че от тази гледна точка не е много изненадващо. А, това, което се случи е, че а, към края на миналата година а, Трилър, които са социален видеоап, .е. т.е. те към момента не бяха а, играч в бойните спортове, а, но много-много сериозен играч по отношение на. А, така големите звезди в Холивуд, големите спортни звезди, големите а, филмови звезди, големите музикални звезди в смисъл, нали, те са много интегрирани в тази култура, а самата компания, Холивудска, а, нали, самия най-големият акционар там, Райан Кавена е а, бившия фаундър и собственик на Relativity Media, нали, компания с, примерно, 60 номинации за Оскари и 5-6 Оскара, нали, много разпознаваеми филми, Uh, нали, изключително добре свързани в, в цялата тази а, екосистема на, на звездите. Uh, така че не беше голяма изненада, когато точно те решиха да направят а, боксов матч между един от най-големите звезди в, в, историята на бокса. Нали, днес, ако попиташ човек, който не се занимава с бокс, а, има две имена, които са абсолютно спознавани. Майк Тайзън и Мухамед Али. това са двете имена, които са абсолютно знакови. Uh, и, и, и далече надхвърлят uh, сферата на бойните спортове. Те са станали вече в, в масовата култура, са, са влезли като, като брандове. Uh, така че трилър се заеха с амбициозната задача да организират матч на Майк Тайсън с Рой Джонс Джуниор, друга огромна звезда в, в бокса. Uh, и, uh, и това беше момента, в който ние започваме да работим заедно. Нали, на тях им трябваше платформа за дистрибуция, Uh, беше съвсем естествено да, uh, да почнем разговори. А, uh, ние към този момент вече бяхме стримвали някои от най-големите събития в, в, историята до тогава на бокса. Нали, uh, като Канела uh, Канело с Головкин, нали, много така големи знакови неща. Към днешна дата сме стримвали почти всяко име, което може да се сетиш в бокса. Uh, в смисъл Мейледър, Пакиао, Головкин, Джошуа, Буквално нали, всеки, от, всеки от големите yeah. а, имена. А, така че беше сравнително естествено да, да, да започнем тези разговори. А, те завършиха с това, че ние станахме ексклюзивен дистрибутор, цифров дистрибутор на това събитие. И със съвместни усилия, защото едно от нещата, които ние а, изградихме като възможности в компанията е не само възможността да доставиме съдържанието до стотици хиляди милиони потребители едновременно, което само по себе си е технологично страхотно предизвикателство. И видяхме най-големите платформи с стотици милиони инвестиции да се сриват на по-малко натоварване от това, което ние издържаме. А, така че нали, технологично сме изградили някакъв брутален стек просто с нали, някакво нечовешко редън да си на всяко ниво. А, но, но това на страна а, нали, много сме инвестирали в, а, в а, способността ни да, да, да маркетираме тези, а, тези събития по различни канали. Нали. Включително сме направили много автоматизации и с Google, и с Facebook, и, mm. и, и така нататък. Така че на от силите, които имаме, всъщност е не само възможността да дистрибутираме съдържанието, но и възможността да го промотираме и маркетираме. А, така че със съвместни усилия между Трилър и нас а, успяхме да предвърнем въпросове събития между Майк Тайсън и Роджонс Джуниор в едно от най-големите пей в историята, най-голямото за миналата година и най-голямото цифрово пей в историята. А, и, и това да го направиме успешно а, и, и те видяха просто а, това, което ние може да доставим да и технически, като маркетинг, а, а, а ние видяхме какво означава да имаш достъп до тези звезди и, и видяхме големите амбиции, които Триор имат, този, този успех да го повторят и по третата и по четвъртата и така нататък, да го направят в систематичен бизнес модел и ако някой има възможността това да го направи, нали, те са една от компаниите, които, които имат това позициониране, така че синергията беше доста ясна, нали, вече имахме един огромен успех заедно и не беше много чудово, че влезахме в такива разговори. Супер, тук ти спомена нещо, което според мен е много важно и за хората, които стартират компании, най-вече чисто техническите специалисти, които развиват собственици идеи в а, в продукти или в, а, в, услуги, е това да си влюбвам в собствения си продукт и да си мислиш, че ако ти си влюбен в него, всички са влюбени в твоя продукт а, и не използването на, на, маркетинг като достигне до хора, а, на обратна връзка, подобряване на продукта и така нататък. Та, всъщност, вие в какъв момент осъзнахте, че ви трябва не само да имате технологично решение, ами да имате и реално ам, да генерирате потребители чрез маркетинг? М -м -м. Много рано, защото това е много естествено. Нали, то някакси ам, няма как човек да го пусне на пазара и да очаква, че то... Понякога се случва, но на Нали? Както си говорихме, човек трябва да подпомага късмета си. Един от да подпомага късмета си по отношение на дистрибуцията е маркетинга. Uh, и, и това човек да е влюбен в продукта си, може би е задължително, но недостатъчно условие. Uh, влюбен в смисъла uh, не да смята, че е перфектният продукт, а, а влюбен в идеята да го прави перфектният продукт и непрекъснато да инвестира време, енергия и усилия да го подобрява и, и както ти казваш, да слуша пазара, uh, което означава нали, потребители, uh, инвеститори, експерти в индустрията и всичко останало, да го пречува през собствения си опит и разбиране и, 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 и нали, да, да взима някакви продуктови решения. А, така че за нас а, сравнително рано ни стана ясно, че маркетинга е един от трите основни пилона, върху които изграждаме този бизнес, технологията бидейки а, първия. А, и, и това, което а, нали, направихме сравнително рано, е да, да автоматизираме голяма част от маркетинга, защото ния, ние излучваме около 1000 събития на година. А, Хиляда събития на година, ако си представиш кампании и различни видове, нали? Display, видео, перформанс Max, Facebook, Twitter, не знам си какви си още, всякакви там, Discovery, всичките видове, които се раждат mm -hmm. непрекъснато нови формати. Представи си, значи това са примерно кажем по 8-9 подкампании за всяко. Ако трябва да го правим хиляда пъти в годината, значи 8-9 хиляди кампании трябва да, да конфигурираме, оптимизираме. И това е някакъв огромен усилия, който изискват огромен маркетинг екип. А, ние за това взехме друго решение като компания, която е основно така с технологичен, а, технологично ДНК. Се фокусирахме върху това, но и след като го правихме ръчно доста дълго време и видяхме какво работи какво не работи, и вече имахме идея какво трябва да се направи за всяко събитие. Казахме добре сега е момента да почнем да го автоматизираме и всъщност инвестирахме много в, в автоматизацията на, на този маркетинг. До етап до който в момента в който сега публикуваш в нашата контент менеджмент система събитие а, голяма част от кампаниите автоматично се създават а, по всичките мрежи а, и нали с, с, с креативи, с географско таргетиране, с а, готови аудитории, които сме събрали преди това нали с цялото ноу-хау, което сме имали от това, че го правихме ръчно, а, го прехвърлихме в един... Малко свързано с това, което си говорихме, че нали в един момент от сервис когато научиш достатъчно много кои части на сервис работят кои не, почва да се начини да го алгоритмизираш. Гордо това направихме и с нашия маркетинг. А, така че в момента голяма част на нещата, които правим, са автоматизирани. А, друга част за големите събития, в допълнение към автоматизираните неща, правиме и ръчни кампании, защото там вече бюджета са големи. Нали? Там говорим за 7-цифрени бюджети на събитие. А, така че а, нали, там, там вече и е ръчно доста, доста сериозно отделяме внимание на тия кампании. Там работим между другото с Върто Digital, която също е компания в някакъв смисъл произлезла от Телерик. Страхотен екип. Така че те са маркетинг агенция, с която действаме много, много близко. Супер яко. Еми, това е. Това е. Да, да, да. да. кръга в България. <laughs> а, да, да. Не, между другото, съвсем наскоро имаха възможност. А, трила работи с друга агенция. Uh, която се там е от големите звезди в щатите. Uh, и успяхме съвсем директно да сравним резултатите на едната агенция с другата. Просто ги разцепихме тук. В смисъл, до етап, до който три казаха следващото събитие, което е сега предстоящо. Um, то, между другото, е световната титла uh, на Лопес uh, с Камбосос. Uh, ще бъде много интересен матч, особено за ценителите на бокс. А, uh, де факто три казаха, че ще работим само с върто. Ето, <laughs> покрай покрай сухото горе и мокрото, ама и обратното. Покрай добрите продукти има и други Абсолютно. добри продукти, Абсолютно. които Супер, това е много яко. Ами, понеже сме заговорили вече за бокс, пък ам, нашите партньори от SMS Bump са ми изпратили няколко въпрос, свързани с Xbox и с Pay Per View. Ам мисля, че сега е много добре контекстуално да влязат в нашия разговор. На SMS Bump са друга компания, която направиха такъв страх... <laughs> страхотен екзит към Yotpo, компания, която се оценява на над 1 милиард а, долара, така че Uh, им благодаря супер много за подкрепата. Сега първият първи въпрос е uh, имат ли бойните pay per view събития бъдеще в България? Имате ли статистики и анализи по темата? А, uh, имаме много статистики, включително географски. Uh, и като цял Pay-Per-View модела uh, е разпознаваем в англоговоряща част на света. Uh, нали, определено Северна Америка. Нали, Може да обясниш само какво представлява за хората, които не... Разбира се. Uh, Pay-Per-View е модела, при който uh, човек не плаща, примерно, subscription, някакъв uh, абонамент, годишен или месечен, uh, а си избира отделни събития и си плаща само за тях. Uh, това, е, това е модел, който в щатите има дълги традиции. Uh, Нали, то започва много, в много ранните дни, че а, си плащаш билета, за да отидеш да го гледаш на място. А, след това започва така наречения Closed Circuit Distribution, а, който а, де факто е разширение на това нещо. Ни ако не можеш си купиш този билет, си купуваш билет да го гледаш в една доста затворена система. А, и след това става, нали, вече стандартните кабелни и сателитни провайдери, а, доставчици, започват да, да го предлагат като услуга. И до ден днешен той е доста популярен в, в тези а, страни. И хората за тези големи събития са готови да платят сериозна цена. Нали, говорим за 50, 60 до 100 долара на, на събитие, а, които се нали, плащат конкретно и само да гледаш конкретното събитие. А, това в Штатите, в, Канада, Англия, Австралия е доста а, възприят модел. А, и хората са готови за. Нали, това е някакъв вид Entertainment, а, Са готови за за голямо шоу, да платят а, нали, сериозни пари, за да гледат. Малко е като да отидеш на кино, само че го гледаш вкъщи. Да. Често пъти а, модела е, че канеш приятели. А, голяма част от на нашите потребители, включително, примерно... Не голяма част, но има потребители, които включително си имаш вход, като поканеш приятели, нали, всеки си чипва малко там, примерно 5 човека по 10 долара, за да си платите pay per а, Такъв тип неща. Така че, а, нали, модела като цяло а, работи страхотно в тези пазари. А, говорим за милиони хора, които нали, плащат а, такъв тип суми. И, и на нали, големите мачове, нали, ако погледнете, примерно, Мей Уедър Макгрегор, ако погледнете Майк Тайсън с Роджонс нали, приходите са. Нали се измериме с седмиците на Star Wars, нали, когато е а, така че нали, за едно събитие говорим за огромни, огромни приходи. А, извън тези територии а, има набор от територии, в които това не е чак толкова прието, но subscription модел е прият. Mm -hmm. Нали, говорим за развитите пазари. А, нали, Западна Европа и така нататък. А, и след това има един набор територии, за съжаление, Източна Европа влиза в тях, а, нали, със сигурност Русия, Бразилия, нали, големи пазари, които са огромни пазари, ти знаеш, за бойните спортове, нали, Русия и Бразилия са едни от най-големите имена, произлизат от, от, от тези места. А, хората не са, не са готови да платят за съдържание. А, то е свързано с много неща, включително нали, когато сметката ти за, за кабелен оператор е 10 лева, нали, изведнъж да дадеш 100 лева за едно събитие, нали, звучи доста... Разбира се, ние съобразяваме цените, нали? ние имаме геопрайсинг, така че в различните територии. А, това в крайна сметка е решение на, на партньора, който организира събитието, защото ние сме само дистрибутор, но ние ги съветваме и те повечето пъти ни слушат. Нали? В коя територия, на каква цена да се пусне. А, правили сме различни експерименти с цената. А, истината е, че цената влияе по-малко, отколкото дали има цена или не. Нали? Разликата между безплатно и един цент е брутална. В смисъл, нали? в страни като България. 99% от потребителите директно отпадат в момента, в който сложи един цент цена. Между един, и един, един долар... цент Ами да, нали, то е по-скоро психологически. Не е въпроса колко струва. Е въпросът е, а, сега ще ме карат да плащам, а аз ще си го гледам утре за мунда, нали, в И без това сега по нощите ще седа да го гледам. И в общи линии, нали, ставаме сутринта, не гледаме никакви новини, за да не видим резултата случайно. А, сваляме го в замунда и го гледаме мача, нали, някакъв такъв е модела. А, това до някъде е свързано и с, с GDP-то на перкепита, нали, смисъл, като да. говорим за анализи, които сме правили, да. а, но е свързано и с това, дори страни като Германия, нали, очевидно а, така доста богата страна, а, там също нали, за, за, за кабелен отпарател се плаща много по-малко, отколкото Штатите. Штатите средната, средната сума е 100-120 долара а, и също няма много готовност да се купуват индивидуални събития. Mm -hmm. Да. Добре, а според теб какво трябва да се случи, за да, да започнат хората все повече и повече да си плащат? Ето, най мача на Пулев беше много добър пример за това, че 4 лева не са кой знае mm -hmm. колко, както си говорихме преди разговора, че е по-малко от една кутия цигари. А, за хората, yeah. които пушат, разбира се, а, и всъщност някои не, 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 хора не са склонни да дадат 4 лева, за да гледат мача с качеството, което е, по начинът, който. Uh, би следвало да го гледат и ами го чакат и, или да го стримне някой някъде или да го свалят да го гледат. Тогава даже имахме един бас с един колега от Дазон. Uh, колко потребители ще направят в България. Те имаха нереалистични прогнози за това какъв процент от българите ще си купат, заради, това, че е полев. Uh, заради това че е полев. Нали всички искаме да гледаме полев, но, но нали, те не оценяваха uh, това за което сега говорихме, че има една огромна бариера в момента в който стане по тема съдържанието. Uh, Ами аз не мисля, че, че има някакъв начин да се а, насилва особено много пазара. А, то е въпрос на, на време, въпрос е на стандарт, нали, постепенно повишавайки стандарта си. А, нали, ще ставаме все по-склонни да, да харчим все по-голяма част, от, а, все в абсолютна стоеност повече за ентертеймент. За, за mm -hmm. В частност за, за, за pay per view ако, нали, ако имаме интерес в бокса. А, и, и другото е, че самите компании трябва да се адаптират към, към пазарите, mm. такива каквито са в момента. А, ние, а, ние едно от нещата, които добавихме е subscription модел за, за част от пазарите. А, той в момента са ограничени пакети от съдържание, т.е. големите периоди не може да се гледат при нас на subscription. А, основно заради а, типа финансова релация между нас и организаторите yeah. на събитията става изключително сложно, за да го направим това нещо. Uh, но има някои много интересни и успешни пакети, като примерно Elite Wrestling Plus, uh, нали, там, там говорим за нали, много сериозна uh -huh. абонати, uh, от, от, пазари, които не биха купили pay Супер. Добре, uh, аз само искам да дам два примера. За примерно свърх човек, когато създах подкаст, хората ми казаха, никой няма да даде пари да в Patreon да подкрепи uh -huh. подкаста. Това те, се променя, надявам се за времето. Три години по-късно и над 200 човека, които подкрепят 40 човека. А, голяма част от тях вече са в Stripe, което е нашия нов начин да привличаме хора, които вярват в а, това, което правим и искат да ни подкрепят, за да развиваме нашата мисия и да достигаме все повече хора. Секс следващ вторник, което за мен е абсолютно супер. Второто беше, когато сторите стъпиха на българския пазар, <сък> Хората казаха, никой няма да си купува аудиокниги, те тук ги има иди къде си. Но. Ето, че това не е така. Самия имам вече от силно две години потребител съм в сторител и всеки ден, буквално всеки ден слушам нещо в сторител в и непрекъснато, а мои приятели и познати споделят за за книги, които са открили, последната книга, която изслушах беше няма за кога на Андрей Велков mm -hmm. и беше много впечатляваща, а, така че. Според мен, вървим в тази посока. Със сигурност. Той, той се вижда и с Netflix. Нали, като да, коло, да. Съвсем масов сервис. Да. Netflix а, в, е добър пример. В, в един момент удобството надделява над. Spotify също е добър пример. Да. да. Макар, нали... Spotify, нали, е реално с едно евро, но пак е, ти каза, между 0 и цел. Да, там е голямата разлика. А, така че, нали, в един момент, това, че всичко ти е удобен интерфейс подредено, нали, вместо да се занимаваш да търсиш по някакви сайтове, с някакви компютри, да си връзваш към а, телевизорите, нали. М -м -м. Просто човек. Аз сега с, с години година сме много големи фенове на Формула 1 и може би съвсем скоро ще купим и абонамент за F1.com, mm -hmm. за да може да гледаме Формула 1, да гледаме, да може да сменяме камерите, услугите, които вече се предлагат на в такъв тип а, стриминг платформи с скандални. Да. Примерно. можем да решим цялото състезание да гледаме само от камерата, от колата, например, на Шарл Клер mm -hmm. или някой друг. Което е супер. Следващия въпрос от SMS Bump, от SMS Bump е превръщат ли се бойните pay-per-view събития в Celebrity Dead Match, според теб? със сигурност последните години. И това е, това е нова ниша с... Ам, с celebrity с селебрити ъгъл. Да. А? Нали, те, самите, а, самите, големи боксери винаги са били селебрити сами по себе си, но в момента се зароди една нова идея, която селебрити, с които си извън бокса, да влезат в бокса, а, до някъде тръгна с... до някъде тръгна всъщност с Джейк Пол, с KSI. А, беше на първите мачове, а, който ние стримвахме. Mm. И, и, и нали, ня... Между другото... Или пък с Конър? Той беше след това. А, окей. Okay. А, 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 okay. а, а, и те все пак са вече. Не, не, имам предвид Конър и Мей Да, но все пак те и двамата са бойци. Да. Okay. Нали, в някакъв смисъл. Първо така излизане съвсем хора, които не са бойци. Нали, не ветерани бойци да ги върнеш, а, а да вземеш хора, които нали, не са професионални атлети а, и да ги вкараш на ринга, а, беше Джек Пол. Това, между другото, беше един от мачовете. Не, не, един, а това е мачът, който най-много се купи в България, като си говорим какво се купува в България. А, тоест, селебрити мачовете със сигурност се купуват много повече, отколкото. Имаш ли всичко идея останало. защо? Ами те имат малко по-различна и огромна аудитория, нали, по-млада аудитория. А, това, нали, аз тествах и с моите деца, нали, те знаеха кой е Логан Пол, знаят кой е Джейк Пол, знаят кой е Кесай, не знаят кой е Лопес, не знаят кой е Камбосос. Okay, това са хората, които децата следват в YouTube. Изведнъж те се бият и децата искат да гледат. Изведнъж тези хора казват, ние тук имаме един проблем двамата и трябва да го решим на ринга. И, и, всички, и двамата, като имат по 35 милиона фолуара в YouTube. Аз не знам кой ки е САМ, между другото. Подобна, подобна звезда, okay. нали, която е извън. не идват спортове. И uh, изведнъж това става супер интересно и влиза в, в мейнстрим културата. Нали? Съвсем излиза извън размерите на боксовите фенове. Uh, и се оказа, че това е някакъв феномен. Нали? Смисъл, това са е едни от най-големите боксови матчове последните години. И то това е буквално се случва години и половина, две смисъл. Нали? доста скорошен, две години, да кажем, феномен е. Uh, и това е една от картите, на които залагаме в Тривър. Uh, нали, това, което ние наричаме Four Quadrant Entertainment и, и, две от частите са нали, Celebrity Agal, бойни спортове, музика, т.е. нашите събития си комбинация, нали, някои от най-големите музикални звезди също, също присъстват в тях, не, в, не на ринга, като изпълнители. Uh, така че със сигурност се зароди такава ниша. Uh, интересът към нея е огромен. Uh, ако погледнете пей цифрите, Джейк Пол е един от най-големите. Нали, той, той в момента продава повече, отколкото най-големите професионални атлети. Аз самия го подценявах него като атлет, а, но след нали, изпълнението, които направи, нали, си взимам думите назад, нали, той си е съвсем, съвсем сериозен боксер. Да. Аз а, с Бен Аскрен имаше. Да, да го Бен... накоти изключително бързо. Значи Бен Аскрен за мен лично, аз съм го гледал в UFC и като изключим Айде Боя с Хорхем Хорхе Мазвидал, където го намери с коляно в най-бързия нокаут е вър в историята. А този човек за мен е някакъв абсолютен бист. Той е някакъв абсолютен звяр. Той е абсолютна машина, както да. са повечето борци. Нали? Той си NCAA, Ама, той е NCAA. Да. Това е най-високото да. ниво на колежанска борба. А, участва в Олимпийски игри. Да. И някакъв невероятен Той е супер изру... корав. И аз точно за този матч казах, това ще е някаква касапница. Не искам да го гледам. Абсолютно същото нещо си а, с... И това беше момента, в който всъщност Джейк Пол ме опроверга. А, М -м. Следващия му матч с Лудли беше доста по-труден. А, но, но отново се представя изключително достойно, нали, победи по точки, а, така че а, хм. то е интересна, интересна звезда, която де-факто успя да влезе и в бокса. Мислиш ли, че фокуса му, защото според мен той се подготвя като един професионален атлет, вече има и средства да го прави, а, това му, да се върнем към фокуса, това му позволява да, да става толкова добър в нещо, което е тотално непривично за, за хора от сферата, която защото той няма бекграунд, доколкото знам. Той а, все пак от много малък се занимава с атлетични неща, винаги. Да. Mm -hmm. а, и мисля, че нали, чисто като моторика и всичко останало, нали, той е на много високо ниво. Като нали, подготвен близко до, до атлет. Mm -hmm. а, с бокс, доколкото знам, се занимават по-скоро, но наистина, наистина показа, че, че, че е на ниво. А, така че ще е интересно сега да не издавам някакви тайни, но, но скоро ще има отново mm. среща с него. А, той. Yeah. А, така, след последната си среща, обяви, че се, ще се пенсионира от бокса, но го досърбя после. Да. Yeah. Портфел. <laughs> не само. Нали, мисля, че мисля, че направил достатъчно много пари. Yeah, То, не знам yeah. да има достатъчно, но. Yeah. Да, нали, може да се откаже, ако Сто... иска. Не, не от да хората, които трябва да... Не завиждам, нали? Да, Просто, да. е, че като може да генерираш, генерираш нали. Да, да. Мисля, че до някъде и, и интерес или опитство. Окей. Okay. Тоест да разбираме, че опонента е сериозен и интересен също. А, още се дискутира опонента, okay, okay. но ще е скоро Добре, последният въпрос е какво ти е личното мнение за последния матч на Холифилд? Трябваше ли да се стои, какво научихме от него? Дали пък не трябва да има повече медицински контрол и затегнати мерки и за такива а, Нали, За, за зрителите и слушателите, това, което случи на последния матч, е, че организирахме матч подобен на този с Майк Тайсън, с друга огромна звезда в спорта, а, не, не, Евандър не. Холифилд, mm -hmm. а, в който а, Холифилд а, де-факто беше технически спрян още в, в първия рунд. А, съдията спря мача, понеже нали, той направи един а, нокдаун. А, и нали, не беше убедителен. А, и съответно имаше известни критики дали той изобщо трябваше да се появи в ринга на, на годините, на които е. Бокса по принцип е спорт, в който винаги има изненади и, и е изключително трудно да се предвиди какво ще се случи. Същото нещо можеше да се каже за Майк Тайсън. Нали, не знаех на какво ще се случи с Майк Тайсън, когато организираха Майк Тайсън с Джонс джуниор и можеше да се случи нещо много подобно. А, Холифилд също изглеждаше в страхотна форма, нали, физически. Аз не съм виждал човек на такива години, който да изглежда по такъв начин. Колко е Холифилд в момента? 55, и... примерно. Mm -hmm. Не, нещо подобно. Okay. Порядък, Над 50. Над 50, със сигурност. но начин... Те са нейни години с, Тайсон, Тайсън, защото нали, боя на Тайсън и Холифилд така Тайсън му да. отхапа охото, нали? Да. Те да. са горе долу. Да. А, така че а, нали, той в физическа форма страхотна, нали, а, мина човека всичките Uh, тестове на комисите и така нататък. са каза Джейм. Да. Uh, така че, uh, нали, не беше ясно uh, как mm. ще се развият нещата, може да се развият по много различен начин. Uh, мисля, че това, което направи съдията в крайна сметка, е, той също, uh, така, имаше коментари по отношение на съдията, че сприя матче толкова рано. А, мисля, че това беше правилна стъпка. Mm. Uh, нали, от гледна точка на това да не се поемат рискове, uh, може би беше рано от на точка на това, че Холифилд, Uh, не беше тежко ударен, нали? Uh, имаше някакви шансове да, да обърне мача. От друга страна, мисля, че, нали, все пак предвид достойната възраст на тези атлети, uh, мисля, че по-добре да са по-консервативни съдите. Uh -huh. Мисля, че това беше правния ход. Uh, uh -huh. и, и не виждам нищо лошо uh -huh. в това нещо. Uh, мисля, че всички искаме да видим Тайсън Холифилд. Ами. Добре, аз а, също ще се надявам да, да има все се, повече такива интересни, различни, разнообразни събития. Ме, бокса не ме влече много, mm -hmm. като изключим факта, че щехме да гледаме Пулев и а, Кличко в Хамбург. Това е първото ми ходене в Хамбург, но тогава отмениха мача mm -hmm. и в последствие нали, нашия, нашия човек загуби. Благодаря и на SMS Bump, че задарах тези доста интересни въпроси, свързани с Pay View и бокса. Ако искате да станете част от екипа на SMS Bump, може да намерите всички отворни позиции, тъй като те в момента стават от 30 до над 80 човека в офиса им в София. И ам, разбира се, да им благодарим за това, че първо подкрепят сръх човека и че задавате тези готини въпроси към моите гости. Кои искате да задавате въпроси, отворете отворените им позиции в DFBG на Jobboard или на сайта на Yotpo или на SMS Bump. Супер. А няма как да не те питам за бразилското джиу предишния път mm -hmm. когато се срещнахме реално на нашата а, среща, в която се запознахме. Аз бях още бял клан, а ти беше син 1 mm -hmm. А разкажи ми за това как а, попадна реално на бразилското джиу защото то става все по популярно. Споменахме и фулграплинг в началото като така те си медия, реално. Mm -hmm. А, която изгражда и непрекъснато промотира, промотира джуджитството. Може би ще видим и джиу джуджитство на Олимпийските игри след 3 години. Mm -hmm. а, дай ни малко контекст за, за това. Аз от много малко се занимавам с бойни спортове. А, карат тренирам от, примерно, 12-13 годишен. А, и, и винаги някакси съм имал така а, ентусиазъм и, и, и енергия и желание да се занимавам с такива неща. А, и кратко даватски ски много. Не говоря за self-defense skills, говоря като, като дисциплина, като организираност, като както всеки спорт. Нали? Мисля, че младите хора задължително всеки трябва да не е нещо и ще опитам това да го предам и на децата ми. Мисля, че спорт е изключително важен за изграждането на характера, човек да, да, да мине и през процеса, безобидно да мине през процеса на губене и на, и на победа. Така че а, нали след, след, това, след каратето в студентските ми години а, тренирах, а и след това а, джудо малко, тренирах бокс малко, а, в Славия, тренирах а, айкидо малко, Мисля, под малко, нали, разбира и 2-3 години. А, така че нали, имах някакъв такъв сравнител до, широк допир до различни видове бойни спортове. А, това, което нали, трайно да ме привлече в бразилското джицо, в крайна сметка е ефективността. Нали, Харесвам и подхода, който а, изобщо, дори още началната школа на, на бразилското джицо, грейситата имат, който е. А, нека не гледаме сляпо традициите. Нещо, което се случва в голяма част от бойните спортове, мисля, че, че е негативно, защото те са. Нали, ако погледнем, примерно, каратето, а, това, което се случва, е, че с годините започва да се стилизира цялото, цялото нещо все повече и повече, нали, си, някакси да се изчиства, да се стига до кати, да се тренират основно кати а, и така начина кихон, който също се без партньор. Нали, да тренираш ударите срещу въображаем партньор, а, за да изграждаш перфектната техника. А, на теория звучи добре, но на практика единственото нещо, което може да те подготви за, за реален сблъсък, не че аз се готва да се бия с някой, но е, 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 реално да имаш сблъсък. Нали, в случая приятелски сблъсък, но докато нямаш човек, който се съпротивлява на, ако не на 100, то поне на 70%, а, нямаш никакъв шанс това, което си мислиш, че учиш, да е приложимо. А, именно за това неща като, като бокса и, и джи са нали, изключително приложими. А, и грейстата дори имат такъв подход, който а, казват, взимаме, стъпваме на нещата, които са ни научили от джудото, но тук нататък всичко правим в практиката. Или работи, или не работи, някакви табе тестове. Нали, малко им прилича това, което ние правим в и в продуктите. и казват, ако, ако работи, го оставаме го доразвиваме, го тестваме, го файнтюнваме, и докато намерим начин по който работи още е по-ефективно. Ако не работи, казваме, това е, махаме го. И, и, в рамките на едно поколение, и не чак толкова много хора, успяват да направят система, която е нали, изключително, изключително ефективна, до ниво, до което де факто първите UFC-та са един шоукейс за това как бразилското джуджицу е много по-ефективно от всеки останал Боян спорт. И то не е най-добрия в залата. Да, нали, това е част от легендата, че взимат нали, по-лекия и нали, Хойс Греси взимат, който а, не е най-голямата звезда към момента. А, но. нали, и той взима първите две. De. Да. И, и то, но това е в момент, в който другите не познават този спорт. Нали, в момента ja. вече е много различно. А, нали, в момента няма такъв. Не доминира по този начин бразилското джуджицу в, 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 в първото май второто беше контузен? Да. Може би да, може би да. Да, между другото, само да кажа за Арен последния път, който долу ще го набиха, mm -hmm. който е един такъв пример на това, че не може да доминираш само с бразилско чучицо. -чу -чу. Ами да, да, в смисъл, а, нали, вече, вече, е доста по-различно. Нали, ако погледнеш първите UFC-те, то е доста сравнително еднообразно. Нали, хората не са много свикнали с Клинч. някакъв граплинг и, да ги свалят бързо <laughs> на земята с uh, double тейкдаун в общи линии. Почти, нали, повечето са double да mm -hmm. и, и после... Повечето хора към този момент нямат идея какво да правят на Земята. А, нали, както казва самия... А, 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 мисля, че това беше... Може би е Хойс Греси дори... Mm -hmm. нали, аз съм като... Нали, като сме на Земята, аз съм като акула в океана, а вие не знаете да плувате. Хикс. Да, точно така. Да, Хикс да, Греси беше това. А, така че, това абсолютно го наблюдаваме, нали, първите... първите а, и, и това нещо даде на целия свят да разбере колко е изключително важен граплинга от гледна точка на гледа точка на бойните спортове, да човек да е, цялостно развит. И това е нещо, което ми липсва. Ще не бях се занимавал с джудо, а, но, но, не много и, и не е сериозно. А, така че нали, имах желание да пробвам. И като отидох в Штатите, всъщност там се записах на, на, бразилско джуджицу, беше първият ми сблъсък. и супер яко се накепих. смисъл, Нали, уникално. Да, наистина, като каза за каратето и за загубите и победите, в джуджицу е малко или много същото. Не? Ти непрекъсто губиш и печелиш и губиш и печелиш. в началото повече губиш, но последствие да. егото ти е много центрирано. Абсолютно изключително страхотна тренировка за егото, да. В смисъл, нали, човек свиква с идеята, че нали, влиза в залата и, и най-вероятно ще загуби много пъти. и, и това мисля наистина, че точно центрира, центрира егото. Мисля, че че отново е а, много добра психологическа подготовка и за други неща извън дзюджитсу. Всъщност колко тренировки направи в САЩ а, и как реши да продължиш в България, защото аз, аз съм тренирал само в България. Uh -huh. А мислех в Тайланд да отида да посетя така а, доджо там, но беше прекалено далече и се отказах. Да. Аз тренирах в Пенисла BJJ при Марко Нашименто. А много готина школа, супер така. Както повечето школи е много приятелски настроени, а, малко е така старата школа. В смисъл с а, тежка игра, с а, нали такъв, да тежиш и да плътно да играеш, а, не толкова динамична, а, не много леглоци и такива неща, а, но нали супер яко беше. А, така че там през цялото време, ние бяхме 3 години и половина 4, през цялото време там тренирах. А, Това е в Байер. Е в Байере, да, м -м -м. да. Uh, след това, като се прибрах тук, нали, някакси естествено го продължих. По принцип, бойните спортове, това въжи за всеки спорт, и за всеки боен спорт, но може би най-много въжи за, за поне то е малко лично за мен, uh, че малко го възприемам и като uh, да го наречем динамична медитация. Защото едно от малкото неща, което е възможно за час-час и половина, тотално да ме изключи от всякакви бизнес проблеми, от всякакви лични проблеми, много е трудно някой, когато е души, да си мисли за някакво ти да е било друго. А, така че наистина някакси от гледна точка на, на, изпразване на съзнанието и рестартиране и след това да, да почнеш на ново свеж зареден с енергия, въпреки че физически си изтощен, джуджицата е страхотно. Подкрепям. Даже не знам дали си ми слушал някъде, защото мисля, че съм използвал същия цитат, че не можеш да, прави, да мислиш за каквото и да е друго нещо, докато правиш джуица. Ми не съм те слушал, но то е доста. <съща> да, всеки който са го душили. <съща> пред <съща> да. Това да. си го представя. Нали, да. другото, което всички казват и което е абсолютно банално и абсолютно вярно, че е някакъв вид кинетичен шах. от, всичките бойни спортове до някъде, защото се случват по-бавно нещата. Дори от джудото се случват по-бавно, пък да не говорим от бокса. ти дава повече време да мислиш, да изграждаш стратегия, да, Uh, така че има много повече стратегически елемент, а, uh, който мен ми харесва и всъщност съм забелязал, че доста хора, които са от IT сектора, uh, така им допада джуджицата особено много. Да, да, може да дадем пример с Жор Къдрев. Абсолютно, да. Да, той е с него също като записахме, аз пак бях бял колан. Той вече вече е син колан, така че. Uh -huh. <laughs> с с него сега, сме се ровали. Сега, да. аз, yeah. сега, аз с, с, тебе не съм, но с него също съм се ровал. Uh, така сме горе-долу на едно ниво. А mm -hmm. аз не съм спирал, аз буквално. Последните две години, 9 месеца. Доже наскоро си гледах календара за тази година. имам 140 тренировки само до 1 септември. Пандемията не те спря? Не. Супер. Аз, аз съм и вакциниран, но и ние след като нали, при такива мерки за, за безопасност, доколкото се може, mm -hmm. из, извън това, че се бориш с други потни mm -hmm. мъже. Но да, преди, в пандемията реално си тренирах само едно фано с мой близък приятел да. и това си беше. Подходихме отговорно, залата беше затворена. Сега виждам, че хората започват да се връщат. А, и аз като вакциниран си, си продължавам. Да. Единственото, за което съжалявам е, че няма състезания, защото на състезанията. Джон Данахър който е един от най-известните в момента треньори в света, имаше един цитат, мисля, че в Прилекс Фридман го беше казал, че ако. Трябва да изпълниш една техника на състезание и не можеш, значи не я знаеш. Mm -hmm. Това е във връзка с това, което ти да, каза да. преди малко, а и спаринга реално. Тоест, ти, ако ти не можеш да правиш а, нищо от освен грембиро и някакви загрявки сам. Трябва ти противник, mm -hmm. за да може да има акция и реакция. И то в джуджитто, освен, че има техника и противотехника, има и тайминг, има и а, нали, про, нали, пространство като между вас може да е един сантиметр да реши ситуацията в едната и в другата посока. А и той, всъщност, този цитат доста често се връщам към него и затова търся места, където мога да се боря с хора, които не са в залата. Да. От залата винаги се боря на някакво ниво. Малко свиква човек и с стила и, и да. малко по-малко агресивно се боря човек. Ами да. да. докато като се случи така, че трябва да отидеш на състезание, ти трябва а, да можеш да модулираш на това разликата между белия и синия клан, че можеш да използваш енергията, когато трябва М -м -м. и да, да изключиш. Uh, и стезанието в Ловече май месец много така, ми е помогна така да, да, проверя до къде съм я докарал. И съм доволен. С вас сребърни медала взех. Супер, браво. Се надявам, че а, ще има стезания, но за жалост нито Белград Белгрейд Опан имаш тая година. А, нито София Опан май ще има, като гледам тази есен, за жалост, защото М -м -м. аз играя принципски мономи. по по-приятно или както Мастер кен казва пижама партия да. да но радвам се че ти тренираш бързи джито и се надявам се повече хората Никола Томов тренира Цецо Петров тренира а, доста от патроните на подкаст тренират, дживко Митко а, доста хора които с които общувам и това... някои от нашите инвеститори Иво Евгениев тренира много така, сериозно разбрах че Иво Евгениев е доста добър Ай, аз не го познавам лично европейски шампион той е кафе в клана нали? той е... даже не знам да не стана черен сега а, okay. да с него също че... тренирахме известно време, Яката супер работата, кеф, да, да, да се, да се бориш с хора, които знаеш, че те ще пазят, ти ще ги пазиш, а, а Наско Янков също, за Наско се сетих сега преди малко, който също патрон на подкаста и благодарение на него имаме част от техниката в студиото. Ами добре е да поканим хората да, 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 да тестват, може пък да, да, да е тяхното, може пък да не е. Абсолютно. Според мен единственото, защото с разни приятели съм ги канил, единственото, което някои хора не им харесва е прекалено близкия контакт. А, нали, човек трябва да да свикне с тази идея, както ти каза, че се а, ролва с други потни мъже. А, нали, ако човек не го притеснява прекалено близкия контакт, то mm -hmm. там нататък е страхотно във всички други аспекти. Yeah, абсолютно. Според мен, че имаше нали, с понеже с Радо от GTM Hub си говорихме за джуджит, защото той е тренирал, но ай, а, той отдавна не е и, mm -hmm. всъщност... Uh, и те нали направиха ми, че Series B. Да, З... да. Взеха сериозна, сериозна, подкрепа, което е супер. Добре, а, uh, предлагам да минем към а, uh, въпрос за джуджицу. Има ли нещо, което джуджицу те е научил, което прилагаш в, в живота си? Ами, то има много, много такива а, косвени уроци, които човек може да излече, излече от джуджицу, включително а, как да разполага с енергията си. Uh, нали, знаеш, обикновено новобранците, като отидат на джудица, на от нещата, които правят като грешка, е, че се борят с всички сили във всеки един момент и бързо капват. Uh, бизнесът също е по-скоро маратон, отколкото спринт. Uh, и, и е важно човек да си разпределя добре енергията в, в целия този процес. Абсолютно. Трябва да го опознаеш малко, нали, да, да си отцапаш ръцете. Да, да, да. Абсолютно. Нали, то няма, няма как в началото, нали, нормално някой се опитва да души, ти с всички сили се мъчи да не те удуши. Нали, да. мислял, Идва кой? нещо друго от някъде друго, де. да, да не очакваш. Да. А, в един момент, нали, като почне малко от малко да разбира за какво става въпрос, почва да, да се занимава по-добре с управление на енергията си. А, и, и, това управление на енергията мисля, че е доста валидно за извън джуджето, извън залата да. също. И в бизнеса. А, на колко години започна да тренеш бързи с О, доста късно. А, значи, сега съм на 43 Значи преди 7-8 години. Yeah. Аз започнах на 32. Да. Така че горе-долу. Ами то между това е едно от другите хубави неща Old на жизнь. От мен <laughs> От мен Ами прямо от джудото, да. Да, да. в смисъл, нали, джудото е доста по. Травматичен. Е по... Много. да, да. В смисъл за, за хора на нали, определена на възраст вече е доста по-рисково. Докато джуджицето, ако човек го прави умно, нали, в залата, примерно в Штатите, имаше доста възрастни хора, които само успешно си тренираха и нали... Съгласен а, съм човек а, много по дългосрочно може да тренира, ако го тренира умно, отколкото някой по агресивни бързи спорта е та, това е и един от уроците на джиу първата ми контузия реално беше защото не се предадох mm -hmm. и тук вече идва добре на кого се доказвам да има ли смисъл да, е. да се доказвам mm -hmm. а, един от другите ми уроци беше тапнаха ме с а, от прешър от сайт контрол и то един бял клан ме тапна, аз тук също бях бял клан, но бях на примерно на почти две години. Mm -hmm. И си казвам, не, аз съм толкова слаб, толкова съм жалък, аз това не, не О, трябва да идвам повече. Се случва. И на страните се събуждам и си казвам, отивам в залата. Какво се е случило? Нищо не се е случило. Продължавам. Да. И това е за мен. Аз обичам да използвам тази теория на Саймън Синек за безкрайната игра. М -м -м. За мен джужицото е новата ми безкрайна игра. Нещо, което бих правил за, за винаги. Нещо, което ми носи удоволствие и удовлетворение. И, така че се радвам. Че да. Му. И човек да. трябва да свикне с, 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 идеята, че в крайна сметка основната цел е да може да дойде на следващата тренировка няма значение е тапнал, не тапнал, нали смисъл, не трябва да се поемат безумни рискове, нали, не сме професионални състезатели на, със... на световно първенство, нали, тогава, тогава разбирам човек да поеме по-голям риск, но в залата според мен рано трябва да си се тапва, няма нищо лошо в това. Добра тренировка за егото, както си говорихме. Преглъщаш и продължаваш напред. Преглъщаш и продължаваш напред. Супер. Ам... да си поговорим малко за книгите. Това е супер... А ценна, според мен, ,на част от подкаста, защото хората, които слушат и гледат, разбират за книгите, които на теб са или на другите гости, са им дали много. Дали емоционално, дали знания, дали а, са наръчник, нещо към което хората се обръщат. Били препоръчал книги, които са ти дали нещо ценно и би искал хората да ги прочетат. В интересна истина трябва да си призна, че напоследък по-малко чета книги mm -hmm. а, и доста минах на аудиомедия. Подкасти, mm -hmm. аудиокниги. А, така че, може би, предвид, че основно в момента слушам подкасти, може би ще споделя някои подкаста. А, и после може да стигнем въпроса с книгите. А, подкасти, сравнително широк набор неща слушам, но, примерно, ако трябва да отдам някои неща, които така са доста интересни, харесвам и а, Стивен Новела. Skeptics Guide to the Universe. Uh, самия той, между другото, има много интересна uh, серия от лекции, uh, които говори за, за начина на, на мислене в някакъв смисъл. Uh, в смисъл за, за типичните грешки, които човек прави в, в начинът си на мислене, нали, баясите, които има. Uh, самия факт, че човек като ги осъзнае малко, малко от малко, може би, по-малко му влияят. Uh, много така Сравнително преди няколко години го открих, но а, ми повлия доста по отношение на... Станах още по-краен в опита си да мисля систематично. Разбира се, това винаги не е така. Винаги емоциите участват нали, много сериозно в този целият процес. А, но мисля, че това ми даде доста в, в, в посока малко от малко по-обективно да се опитвам, да, когато трябва да анализирам различни решения. А, слушам доста Лекс Фридман. Uh, ли, е интересни добър. гости. Да, да, интересни гости. Yeah. Uh, с Райан епизодите му са много силни, с, Дан, с uh, Джон Дана Харрисон. Да, му, и дори извън болните спортове, yeah. нали, нещата, които прави. Той са самия е доста интересен човек от гледна точка Keren на... Черен в бразилско джиу Да, плюс интереси в AI, плюс нали, така, широк спектър. Uh, така че не е да обичам да го слушам. Uh, слушам uh, Very Bad Wizards. Доста се забавлявам с тях. Mm. Дейв и Тамлер, двама психолози, които така много, много приятно и интересни теми. Те доста говорят, между другото, за, точно за филми, книги, доста интересни анализи правят по смешен начин. Друго, а Шон Коров със сигурност, Mindscape, един от най-изявените най физици. Човек с изключително широк спектър интереси и много широк спектър гости, но и съвсем не само физици, въпреки че и на тема физика страхотни хора по по доста разбираем начин нали много интересни теми, нали книгите включил са много интересни, mm -hmm. нали, той примерно за нали някои Те съвсем не са нови идеи, но за мен е така бяха много добре изложени и някои нови концепции дори примерно за, за идеята какво е времето и откъде идва времето като концепция, предвид, че повечето закони в физиката са ревърсабъл и нали, всъщност, ако гледаш фундаменталните закони, времето не участва особено много в тях или поне няма посока. А, нали, цялата връзка с ентропията и с всички тези неща нали, доста интересни неща говори. А, да, така че нали, доста така, страхотно е, че живеем в, в години, в които имаме възможност да слушаме някои от най-интересните хора в света а, uh, карайки си колата или тичайки си, или седейки си вкъщи. Си позволяйте да направя една препоръка. Поколение. Давай. The Huberman Lab Podcast. Не съм го слушал. Андре Хуберман. Добре. Uh, той е нейросайентист в Станфорд. Окей. Okay. И както един мой приятел и гост в подкаста Христо Василев, който е генерал менеджер на The Team First Show, mm -hmm. българин е генерален менеджер okay. на The Team First Show, а каза, това е моя мен кръш, нали? Това е просто човек е Фантастичен, наистина е така. А, даже тази сутрин пък слушах епизода му с Мат Уокър за А, за Съния. Mm -hmm. а Този човек разглежда а, хранене, а, хранителни разстройства, а, последно mm -hmm. АДХД, фокус. Съния, всякакви такива теми, свързани с невронаука и, и как, да. как нещата, действията, бездействията и реално суплементите и химическите съединения влияят <сък> на, а, на нас като хора. Там кофеин, а, и, а, марихуана и всякакви алкохол, всички тези неща, които човек приема, всички тези неща, които не разбира от гледна точка на науката, но езика е много, много приятен. Някой mm -hmm. път е само ги разказва нещата. Определено ще си заслужава. Избери си тема, свързана с нещо, което приема ти е ценно. Например, съня. Mm -hmm. и... Ще се радвам да дадеш обратна връзка. Добре. Това е подкаста към се. В момента значи, си деля времето между сторител и подкаста, дори подкаста, понеже малко по-кратки неща са и просто ги, ги поп попивам непрекъснато. Uh -huh. Супер. Кажи няколко аудиокниги, които си ти направили. Последно слушах uh, Project Hail Mary. Невероятно. Uh, да, много си скефих. Много си скефих. Невероятно. Uh, нали, това не е точно книга, в която да намериш някаква философска дълбочина, но е супер готина. Много ми харесва. Огромен фен съм на Andy Уэр. Да, да, да. Uh, аз преди това и ми слушах на аудиокнига и нали смисъл uh, също... Да, много, много, много приятно стори. На дъщеря ми го препоръчах, тя си скефи ужасно. И много на български. Ами тя книга... на английски го слуша. Да, книгата, да. Го, книгата я има на български, okay. физически. Окей. Okay. И аз а, последния път, аз я слушах, таку, а, четох я преди около месец, а, бяхме на едно, а, бяхме извън София на ретрит център на нашите приятели Есени Лаура от Балканик и моята годеница си работеше, аз си четях книжка и през 5 минути ха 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 ха, -ха mm -hmm. и тя му добре, толкова ли е добра тази книга, тя знае за марсианеца, да. че така я четох преди. Към тази книга, е много, тази книга е много добра. Радо Георгиев от GTM Hub ми я препоръчат. Mm -hmm. Абсолютно и аз се включвам с две ръце за препоръка. Да, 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 много, много, много беше приятно. Ам... Иначе, нали, ако трябва някакви книги да отделиме, ам... обичам книги, които. Също обичам два, два типа. Единият се нали, чисто художествена литература. Ам... Другият са тип кои... книги, които дават малко по-широка перспектива. Ам... Неща като а, Пинкър, а, Харари, а, имаше едни един страхотни лекции, аудио а, а, Big History се казват. Много интересен а, преглед на цялата история, де-факто от Биг Bang до сега, като е взето знанието от всички науки. Тоест не е фокусирано само, примерно, mm -hmm. астрология или само такова, и някакси цялото знание е разказано в, като история. Mm -hmm всичко какво случва с, след това с човешката цивилизация, нали, преди това за зараждането на живота и всичко останало, с наистина опит от всички науки да се вземе всичко и да се изгради в цялостна кохерентна история и да се преходи доста бързо през 13,6 милиарда години примерно. А, страхотни лекции, в смисъл, нали, просто направо вдъхновяващи, така като някакси на, на куб ги види цялото това нещо човек. А, да, в смисъл много може да си говорим за нали, страхотни и страх наистина е страхотно, че имаме доста до цялото това знание. А от към бизнес литература били ли препоръчал нещо? А, бизнес литература... Нали, освен някакви стандартни неща, а, нали, to last и така нататък, които между другото дори не съм ги чел много години в момента и не знам сега един препрочит как би ги възпрял. усещам се, че по-малко чета чисто бизнес литература по-скоро някакви неща, които са свързани. Примерно, ам, а, примерно The Power of Persuasion Influence а, на Калдини. да, то е скандален. Страхотна книга, нали смисъл? Тая да книга това... съм е чел силно, аз, аз я е слушах силно 4 или 5 пъти съм я е слушал. Това е най... За мен лично фундамента на книгите за психология нали, издавани някога. И е 70-та, 70, -70 година. Да, да. Даниел Канеман също. Сега това не са бизнес литература, но, но голяма част от Мисленето, от уроците и мисленето, според да. мен, имат приложение в, в бизнеса. А, Тих също това слово, имаш нали? Мисля, да, тя да, е преведена на да, български да. като мисленето. Окей. А, той сега е и нова. Също. Да, но с... Последния ми го се препоръча. Da, да. Също. А, дори Стива Новел, който вече споменах, нали, от гледна точка на, на, начин на обективно мислене, смисъл, мисля, че има огромно отношение към бизнес решенията. Mm -hmm. Как се взимат? А добре, ти как научаваш, понеже аз в момента се уча как се гради бизнес през малко или много през подкаста, защото едно съдържание, т.е. превръщайки се в медия, за да може да това нещо да достига до хората, до слушателите и зрителите, то трябва да има някаква устойчивост. аз нямам никакъв бизнес опит. И всичко го уча, проба грешка, правя някакви неща, е, опити. Да, и ти така учиш. Еми, то няма, без че няма друг начин. А, в смисъл, нали, човек, разбира се, може да си говори с хора, може да чете хора, но в края, нали, книги интересни, но в крайна сметка то няма, мисля, че не може да прескочи опита и грешката като система. Така, съгласен съм. Добре, а, за финал на темата за книгите искам да препоръчам аудиокнига на седмицата. Всъщност ще препоръчам една на английски и една на български, защото тази на английски всъщност сега се сетих за нея. А, и ти като каза за дейта, mm -hmm. си казах, ето тази книга наистина ми отвори очите доста за това как Google и не само нали, разбират нашето поведение. Каза се Everybody Lies, Big Data, New Data. And what the can tell us about who we really are. <laughs> и, а, за мен лично повечето хора трябва да замислят за това какви са големите данни и как могат да ги използват. И защо какви са данните и как могат да ги използват. Другата, другата книга, която препоръчвам а, и която си бях приготвил е въпреки всичко на Питер Сейдж а, писмата от затвора, които са доста така вдъхновящи и според мен доста ценни. А, има ги на български, и книгата също има на български, така че знам, че ще ви хареса. Ако споделите коя ви е любимата книга в Instagram, тагнете свърхчовека и Storytel, а, може да спечелите един месец безплатен абонамент за Storytel. И да си чуете книгите, които съм препоръчал. Добре. Както а... каза Big Data. Да. AI вече е една от големите революции, които се случва и мисля, mm. че ще продължи да играе все по-голяма роля. И някакси така една от, малко се превърна в личните ми страсти. Нали, доста си, си чета и технически, и не само технически по темата. Mm -hmm. а, и се опитваме и в файт да, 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 прилагаме различни а, елементи. В смисъл, мисля, че е много, така, много интересна тема. Може би затова. Аз всъщност така започнах да го слушам Лекс Фридман. Mm -hmm. а, нали, като един от хората, който така доста сериозно се занимава с, с, AI. После той разшири доста спектъра на подкаст. Аз, всъщност, аз го слушам от преди да стане широк, от когато беше AI подкаст. А, всъщност, позитивно или негативно настроен си към, към AI? Аз, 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 лично съм супер позитивно настроен към цялата технология. Не ми е проблем да си давам имейла, а, да се логвам, да си свалям приложения, всякакви такива неща. Един вид, аз я приемам тази технология и се възползвам от нейните, от, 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 нещата, които може да ми даде. А, изобщо ця, цялата, цялата, дигитален свят, нали пък AI е, е малко, малко или много, нали, а, може да предполага какво пък ще ми е последващото действие. Например, като се кача в колата, гривната ми казва, абе, Google тук ми казва, че ще се прибираш у вас, ще стигнеш след 16 yeah. минути. Те са може би два аспекта. Единият е нали, това, което ти засегна като си. Uh -huh. нали, доста хора ги притесняват това нещо, че нали, много информация за нас се събира. Аз също съм в лагер, в който нямам никакви притеснения. Нали, първо, аз не съм човек, който има нещо, кой знае какво да крие и нали, къде си пазарувам и в колко часа се събуде и такива неща. Не мисля, че е някакво голямо тайна. А, първо. И, и второ, а, съм сигурен, че никой в Google не се занимава с мене конкретно. И това, тия данни минават само през машини и никой никога не ги гледа на ръка и никой никога не прави никакви изводи. А, така че от тази гледна точка аз също съм в твоя лагер и нали, нямам никакви притеснения. По-големият въпрос е за AI, нали, как с развитието на тази технология, първо до къде може да стигне, нали, а, говоряки за General Artificial Intelligence и така нататък, дали това е нещо, което може да постигне, поне с подхода, който сме тръгнали в момента, а, дали, а, дали, дали биологичната медия има някаква ексклюзивност и никога не може да се постигне това ниво на интелигентност върху Силици или върху някаква друга платформа. Uh, и, и ефекта, който независимо до къде стигнем, то се вижда вече до къде стигнем и се вижда още колко напред може да се, да се ходи, uh, Ефекта върху обществото, който това, това нещо ще има. Mm. Uh, и като всяка изключително uh, силна и мощна технология, то може да има и положителен и негативен ефект. И в крайна сметка зависи от нас хората yeah. да, да управляваме този процес и, и да извлечем максимално позитивни ефект, и, и надявам се, да голяма част от негативните сценарии да ги избегнем. Пак е тредов. Не? Ами винаги, то между другото, винаги в историята на човечеството, като се появи yeah. нова технология. Първото е трейдър. Всичко. В смисъл, yeah. винаги, като се появи нова технология, започва въпроса. И тя, когато е достатъчно powerful, за да, yeah. за да може да стане тази yeah. дискусия, започва въпроса сега. Това не е ли вече технология от дявола дадена? Нали, различните дори секти, знаеш, слагат, казват, до тук е окей, okay", от вече от 300 нататък е дяволско творение това нещо. А, нали, мисля, че в крайна сметка в дългосрочен план погледнато, и може би Пинкър е един от хората, които първи го показва така да с много добра статистика и с всичко, там за Our Better Angels книжката. Mm -hmm. Но нали, ако погледна човек дългосрочно в стотици години план, нали, очевидно е, че човечеството върви в, в добра посока. А, това съвсем не означава, че трябва да. да нали, просто да приемем, че винаги ще е така, без да правим нищо. А, но мисля, че с необходимите усилия нали, бихме могли да продължаваме да, да откриваме изключително силни технологии, в частност AI и да успяваме да, да не си унищожим цивилизацията в резултат на това нещо. Аз бях супер впечатлен преди може би 3 години или 4, може би, би от 2017, защото бях в Хамбург си спомням, когато направиха първия а, демонстративен матч между AI, AI компютър и професионален играч на Дота, mm -hmm. където AI буквално го разцепи. А, ами вече е съвсем, нали, смисъл. Да, да, и точно епизода, който слушах и с. А, мисля, че Джон, Данхър също си говориха точно за, за Artificial Intelligence и може ли Artificial Intelligence да, да победи човек на джуджицу, след като вече го е бил на шах, на гол и на дота, на Старкрафт на и на някакви неща, които. Колкото и е да са сложни игрите нали шах и гол, особено, да, и имат, да имат нали, безумно много варианти mm -hmm. и комбинации, са много по-лесни от реалния живот. Да. А, особено когато се става въпроси за тяло, в физически, опериращо в физическия свят. А, мисля, че много, много, много време ще мине, докато роботиката стигне до ниво, до което. Де Джон Данахър каза, че а, това би, най-добре би работил хибрид, т.е. нещо, което използва най-доброто от двата свята. Така беше неговата концепция. Ами, то, между другото, и с шаха, нали, а, в общи линии, мина такъв един преход и до момента, и един момент се стига, че я, я е достатъчен сам по себе си. А, така че нали, винаги, винаги си казваме, нали, това вече не може да го направи. Нали, това, така беше на времето шаха. Нали, това вече нали, няма как да се случи. Бини компютъри, и после се казва, ама това всъщност е лесно. Нали, всъщност, тя е все пак ограничени правила, нали, играта е виртуална. Нали, ама го не може да направи. После го нали, губие. Mm -hmm. Сега, примерно, нали, ако погледна човек а, какво правят тия с GPT-3, примерно, с, а, не знам дали си ги гледал. Не, не съм. Uh, OpenAI uh, направиха един много интересен алгоритъм, uh, който е за uh, Natural Language Processing, uh, но включително, например, правят неща като генериране на текст. Значи, текстовете са някакви брутални. В смисъл, не може да познаеш, че това не е писано от човек. В смисъл, някакви невероятни неща. От любопитство отвори да ги видиш. Uh, така че вече нали, AI е на ниво, на което спокойно може да пише в social постове, които никога не може да познаеш, че не са писани от човек. Uh, и, и нали, това също за мен беше някаква много голяма бариера. В смисъл да можеш да пишеш и то не само и граматически, и стилистично, и лингвистично, и смислово, и всякак си вярно, а, е, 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 невероятно усилие. Е, е невероятно постижение на човечеството. И като се замислиш, че това в основата на алгоритъма е нещо доста тривиално, в крайна сметка. И това е как да предвидиме каква следващата дума. Те де факто трябва алгоритъм на база в това да предвиди следващата дума, и го трениват на някакво безумно количество на текстове от интернет. В момента пуснаха кодекс, което пише код. тренали са го на целият код, който го има в интернет, образно казано. И си отваряш метода, пишеш в коментарите за какво ще е метода, и то ти написва кода. Си са супер яки неща правят тия хора и чакам ги да, да станат публични, да, по някакъв начин да се включа в тази компания. Яко, супер. А, като се заговорихме за създане на бизнеси, тук имам един патрон от подкаста Весто Купонова, което е създала една игра за Team building, която се нарича Kiss the Frog Now и е там зад мен. И това, е, че сте с Personal Questions, от всички въпроси, които сме задали в последната почти година, изпозадарахме въпросите, останаха само три. Ще помоля да си изтегляш един, да го прочетеш на английски, да го преведеш и да му отговориш. Добре, айде средния. Добре. If you could live without needing to sleep, what would you do with the extra time suddenly at your disposal? Ако, ако мога да живея без сън, а, какво бих правил с допълнителното време, което изведнъж ми се освобождава? Ам... Хубав въпрос и е доста философски, защото като се замислиш, понякога си губим екстра времето с гледане на сериали и на всякакви такива неща и ако имаме повече екстра време... А не съм сигурен дали бихме го оценявали достатъчно добре. А, обикновено човек, като наближи да някакви катаклизми, почва да се замисля, за че това е доста крайна, всъщност е най-възможно крайния и лимитиран ресурс и най ценният ресурс. А, иска ми се да кажа, че бих го ползвал за нещо продуктивно. бих се опитал да не е повече работа. минах през тази фаза, която нали, колкото може повече, толкова повече. тя води до ниска продуктивност. Така че мисля, че има един баланс, който горе в момента съм го оцелил. Uh, и, и не бих се опитал да е за повече работа, бих се опитал да е за повече uh, четене и слушане на книги и подкасти. Uh, бих се опитал със сигурност да е за повече време с семейството и децата, особено. Въпреки, uh, че те вече са тинейджери, не е много сигурно дали те биха искали, uh, но, но нали, до, доколкото бихме могли да правим повече неща заедно, uh, със сигурност бих се радвал. Нали, тези години не, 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 не се връщат, така че. Uh, uh, да, смисъл повече време за приятели семейство и повече време да, да научам повече неща и да върна напред. Супер, благодаря ти много. А, само искам да ви напомня, че само искам да ви напомня, че единственият супер хак, който имаме, за да сме по-здрави, да сме по-продуктивни и емоционално и физически, и да имаме по-добър имунитет, е да се наспиваме. Така че, не приемете а. този философски въпрос преклено навътре и не, опитайте, не опитвайте да видите какъв ще е отговора. Абсолютно. А, защото и Хуберман го казва много добре. А, даже имаше един страхотен пост, който аз бях препратил а, на супер много хора, че това действа като регулатор на толкова много неща. А, емоционално това ни оттърсва влияние върху хормоните, хормонна растежа, особено когато сме по-млади и така нататък. Uh, Самият е фундаментален. Той, той е модулатор. Той не, нали, не, не прави всичко сам, той просто модулира процесите в тялото. Така че, 100% съгласен. Само не знам дали е единствения хак. Това е Товато добрата храна. най подценявания спорта... хак. Нека да кажем, че най подценявания Може би да. да. Защото хората да. си казват, добре, аз с 4, час, 4 Даже часа, 4 часа ми става. Стигат... Поставача малко. Да, именно. Да. Но всъщност истината е, че това не ви помага по никакъв начин, нито да бъдете по-продуктивни, нито нищо. Да, понякога се налага да, да пътувате по-дълго време или да работите една нощ, но а, редовното наспиване и то в добри количества на, на място, което е доб добре за сън, затворно, хладно, а, тъмно помещение е нещо, което. А, Можете просто да приложите в живота си и да видите как качеството на живота ви драстично ще се подобри емоционално, либидото ви ще работи по-добре хормонално и така нататък. Добре, супер. Ам... Пропускаме ли нещо? Не. А, искам само да, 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 да направя една препратка назад. Ти си започнал като дев, като програмист. Да. Кога мина към менеджмент и какъв, как се прави преход от... Защото и Радо Станко с него това си говорихме как как става прехода от девелопър към а, менеджмент към лидер. към. А. И вече като ти реално ставаш фаундър на компания в една той, за той не беше много лесен емоционално при мен прехода mm -hmm. може би до някъде защото. И какви съвети би дал на хората които бих. Да ами дали, аз, аз специално съм по скоро интроверт като характер. Mm -hmm. а, и, и се чувствах по-комфортно да си говоря с компютъра. В смисъл да си седя пред да си мисля, да си пише някакви неща, да си дебъгвам и така Преход Прехода от това да... 100% от времето ми всъщност да е комуникация с хората, а, беше голям преход на личностно израстване. Нали, не говоря само за бизнес, а говоря, че просто трябваше да озрея като човек значително много, а, за да... нали за да мога ефективно да работя с хора, ефективно хора да ги, да ги увлеча в някаква идея. Ам... Не, не казвам, че интровертните хора не, не стават за менеджери. Напротив, не си виждаме всякакви, всякакви стилове на успешни менеджери, така че мисля, че няма формула там. А, но чисто като някаква лична борба, по-скоро беше не толкова типа занимание, че можеш да повече с финанси, отколкото с програмиране. Въпреки, че в началото им липсваше програмирането и дори... Uh, така си крадях време да си покодвам и, и, и нали, някакви неща да правя. Uh, което колкото е било полезно, толкова е било и, и, и неполезно, защото включително съм го правил в моменти, в които вече трябва друга да се бъда фокусиран с цяло. Uh, така че от една страна имаше малко такава носталгия, после се захвана в свободното време с AI като някакъв начин да си поддържам някакво ниво на математика и някакво ниво на програмиране. Uh, но, но, но осъзнах, че това не трябва да, да в офиса и нали, с останалите колеги да пишеме заедно. По-скоро, ако нали, имам желание да си малко отделно, в свободното време. А, така че от една страна беше разделянето с програмирането, което, да кажа, беше по-дълъг, отколкото трябва, но сравнително гладък процес емоционално. А, но, но, това да свикна, че основната ми работа е аз да, да, да общувам с други хора, а, беше по-голям, така, по-голям преход а, като, като характер. А, някакви съвети големи не мога да дам, освен, че а, практика. смисъл, нали, човек трябва да може да осъзнае какво. Защото няма нищо лошо да си каже, окей, аз ще бъда най добри инженер и в един момент ще не CEO. Нали, компанията, която стигна до това ниво, ще не има професионален CEO. Тим дали е супер против това нещо, но, но това е на друга тема. Нали, доколко трябва първоначалният фаундър да отстъпи и в кой момент и дали трябва изобщо. И успешните компании отстъпвали или не, или се учи. Uh, но това на страна, нали, човек има, има, има альтернативи, други. Но за мен е винаги цялото това нещо с бизнеса е било начин да, да научи нови неща и начин да. Uh, малко като джиджитството, начин да се предизвика човек. Да се развиваш теб. Ами да, смисъл, дори нали, ти, ако не се предизвикаш, си винаги в зоната на комфорт. Нали, абсолютно банално е това, но е абсолютно факт. Смисъл, нали, аз, аз си кодирах, сме да кажа, че бях доста добър. Окей, uh, okay, смисъл, нали, стане може малко по-добър и нали, до там. А, мисля, че това, което направих прехода към, към бизнес среда, нали, което ми даде пък възможността да, да общувам нали, с някакви супер интересни хора. Нали, Говорихме си за Тим Дрейпер, нали, а, мога да ти разказвам истории за Дон Кинг, за нали, шефът на някои от най-големите американски компании, с които партнираме. Нали, смисля, много, много интересни хора и много интересни истории, много интересен житейски опит, а, който иначе нямаше да имам. А, така че, да, смисъл, Човек просто трябва да излиза постепенно от, от, от така, място си на комфорт. А, може би не трябва да го прави прекалено рязко и, и смело. А, и така добре и за, сега за финал искам да си поговорим малко за фокуса. А, как откри, че това е нещо много важно в твоя живот и какви инструменти използваш за да го за да си напомняш, че това е важно и да не казваш да на всичко сравнително по трудния начин. Uh, опитвайки се да правят твърде много неща във всеки смисъл на думата. Както и нали, вече споменахме за това, че в един момент управлявах две компании едновременно, uh, така и uh, дори човек се изкушава в някакъв момент за някакви опити за мултитаскинг, uh, uh, изкушава се от това да, винаги да е винаги супер респонсив и uh, нали, винаги да може като звън на телефона да, да скача и да, да отговара. Uh, всички неща съм ги минали и някакси в един момент осъзнах, че до някъде може да е лично, така че аз не мога да обобщавам, че това въжи за всички хора. Въпреки, че ми, че до голяма степен това въжи за, за всички. Първото нещо, че мултитаскинга не работи. И то не работи, просто бигтай не работи. Много по-ефективно е да се правят една след друга задачите, отколкото едновременно. И, и, и това нещо някакси ми организира и работния ден. Аз не съм привърженик на някакъв супер стикно, точно от 11 до 11.30, това от, от 11 е от право от 11.30 или какво си, но съм привърженик да правя едно нещо. А, също ме научи да не си дигам телефона. А, в момента, в който се опитвам а, нещо да правя, което изисква повече концентрация. А, били някакви по-сериозни анализи или нали, особено свързано нещо с а, нали, някакви анализи и модели и така нататък. А, просто това е момента, в който човек трябва да знае, че не, прекъсването струва ужасно много. В смисъл, нали, и, и емоционално, и като енергия, и като загуба на нишката на мисълта. Нали, буквално за една минута разговор човек може да го върне 3 часа назад или, или изобщо да го спре идея, която би родил, да не я роди. Защото е вече близко до нея нали, работил е половин-един час върху нещо, се е фокусирал, и един телефон разговор, всичко това може да го срути. А, така че, като цяло сутрин не си дигам телефона. А, използвам да е време по-скоро за, за някаква по-креативна работа или работа, която иска фокус. А, опитваме си и компанията така да организираме, че да не очакваме от един човек да прави прекалено разнообразни неща едновременно. Mm -hmm. А някакси всеки да може да си намери своя фокус, да си знае коя е сферата, да може да задълбава в нея много да дълбоко. Включително да търси най-доброто най ноу-хау в света в тази сфера. А, и, и включително нали, и, и това, което говорихме, че започваме с много широк, а, широк спектър на дейност в Flip, с много разнообразна технология, която не беше само за видео, тя беше и за снимки и за музика, много разнообразен а, видове съдържание. А, нали, през целият този процес време в една посока да стесняваме, до момента, до който стана достатъчно тясно за да се харесаме наистина някаква ниша хора, на тях да им дадем наистина сериозна добавена стойност, за да са готови те да платят много за, за тази добавена стойност, да изградим бранд в тази ниша. И сега чак дойде момента, в който си казахме, окей, вече сме готови да разшириме в някоя съседна ниша, а, за нас тя е други спортове. А, ако сега стартирам, бих започнал много по-тясно и бих търсил тясна ниша, в която човек да резонира с пазара добре. От там да направи сравнително успешен бизнес, макар и да е малък като мащаб, и след това да расте в. Може ли да дадеш някакъв пример, който. Е... някакъв конкретен пример, който идва на ум, просто за да може да го иллюстрираме на хората? Нали, нали, един от примерите, който се ползва доста често, но е доста иллюстративен, е Facebook. Или, или Amazon. Нали. Amazon, примерно, започва от магазин за продажба на книги. Нали, тази визия, дали има потенциала да направи това, което Amazon е Амазон нали? днес. Не. А, но, но, но бидейки успешен, правейки платформата, нали, намирайки начина на, на, на продаване, подобрявайки си телефона, а, нали, подобрявайки си customer service, всичко, което са направили в, в това да продаваш книги, е много релевантно за след това експанзията им във всички останали сфери. Така че Facebook е също. Нали? Те започват от сравнително малка идея а, в, в колежа, да кажеш, кой е по-готин от съучениците, със студентите. Отново идея, която нали, съвсем не е с мащаба на това, което е Facebook днес, а, но, и, но, но, но е важно компанията да започне с достатъчно малка идея, която да има шанса да изпълни достатъчно добре. И когато изпълни нея достатъчно добре а, и вече научи достатъчно много неща за, за този пазар, да търси а, близки пазари, в които да, да репликира успех. Тук да ти използва нещо много ценно или, и научи тези неща, нали, в които научаваш в процеса на проба грешка, mm -hmm. сняк си ми струва, че повечето хора търсят бизнеса или го виждат предприемачеството като начин да изкараш пари. А това то, всъщност, не присъстваше в, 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 в твоето описание. Тоест, а, ти го описа като начин да научиш повече. Ами, то пак е малко въпрос на. на, на... Различните хора са различни. Различни неща ги мотивират. А, нали, аз в някакъв смисъл пари винаги знам, че ще изкарам достатъчно, за да не живеем доста скромно. А, нормално. Средна класа да кажем. А, и, и нямам амбиции по това отношение. А, и винаги знам, че независимо какво се случи с бизнеса и с каквото и да се случи, нали, с опита, контактите и всичко, което съм натрупал. Аз нямам проблеми да поддържам семейството си. Uh -huh. а, и с, с това нещо в някакъв смисъл слагаме тази тема на страна. Нали, за мен е мотивацията не е консуматорско да си купа яхта и не знам си какво си. Не... Пак въпрос на вечен избор. А, това, което, което ме мотивирало винаги е, е точно: бизнесът дава страхотна възможност човек да си развие себе си и като знание, и като характер. Нали? На второто също не трябва много да се подценява. А, защото нали, в, ще в едни преговори, в едни в уволняване, в наемане, нали, това са моменти, които си спомням как съм ги правил в началото. А, спомням си, знам как ги правя сега. Нали, в смисъл... и голяма част от това е не само защото съм научил повече как се преговаря, а и защото в някакъв смисъл съм станал по-корав. И, и, в позитивния смисъл на думата. И, и, и по-опитен, и всъщност бизнесът за да мен е в крайна сметка някаква игра, която ти дава, дава ти страхотна възможност и страхотно поле да, да развиваш себе си. Надявам се, да развиваме и, и всеки един от екипа. Това винаги е било посланието и към, към екипа ни, че винаги си искали фай да е фирма, в която а, всеки бидеки в нея не стои на едно място, а, а независимо от той в коя част от бизнеса участва, а, успява да се развива професионално. Добре, и това е много добре прелива към всъщност последния, епиз... на въпрос на епизода, който е как според теб, Коста, можем да направим България едно по- по-щастливо място? Щастието е най субективния а, от всичките критерии, които можеш да избереш. Може би... А... Аз като Терезиев и Веско Курев да. се го избрали този критерия, аз само си откраднах въпрос. <laughs> да. А, и, и, и нали изследванията показват, че то не е много пряко корелирано с GDP-то на държавата. Нали? има държави, които са доста бедни и хората се чувстват доста щастливи. Така че очевидно че има някакъв друг много важен елемент, който е въпрос на философия, дух и всичко останало. А, държави може би имат тенденция да са малко по-философски настроени и, и, малко по-щастливи, освен, може би, изключая те, в които социалният прешер е прекалено голям. А, но в крайна сметка, може би, че малко ще го извърта въпроса на, на, как да направим едно по-успешно общество, в което всеки може да си позволи да се чувства по-щастлив. Защото, защото щастието е, в крайна сметка, всеки трябва да си намери какво го прави него щастлив. Нали, било то работата, било то семейството, каквото нали, какво ти да било. Или може би по-скоро комбинация от всички тези mm -hmm. неща в някакъв баланс и той е, през различните хора е различен. А, но, но задачата на обществото е да, да, да осигури максимална възможност на максимално широк кръг хора, да живеят себе си и, и да реализират себе си и, надяваме се, да, да, да са щастливи. А, как това да стане, е въпрос, който си го задават на нали, не всички, всички общества, формули различни. А, мисля, че като цяло трябва да се започне с едно а, разумно икономическо и политическо управление. Нали, там няма някакви, кой знае какви магии, кой знае какви формули. А, в крайна сметка, трябва нали, рационални хора с. С рационални идеи, с здраво мислене, с по-обективен поглед върху нещата, ам, с ам, тя дори визите за бъдещето, дори тя не е толкова спорна, смисъл, нали, ако погледнеш следващите политически партии, дори няма чак толкова много къде искаме да отидем, а, а по-скоро хора, които могат да го направят реално. Ам, за съжаление, сравнително, поне аз успявам да препозная малко хора, ам, които имат качество да го направят в, в този сектор. Uh, в бизнеса виждам много повече хора, които... И, и хората, които могат, ми се струва, че там повече търсят своята изява. Което също е начин. В смисъл, нали? Ако всички ние успяваме да правиме повече и по-успешни бизнеси в България, които генерират много добавена стойност, а, които а, правят продукт, който е за износ, нали? Особено, не задължително, но, нали? Това пък е съвсем директно а, свързано с карането на повече пари от страната. А, в крайна сметка, това също е път всеки един от нас да помогне за за държавата, за обществото и в крайна сметка, надяваме се, за щастието на всеки от нас. Супер. Много ти благодаря. Беше, беше привилегия да чуя така от първо лице твоята и имам история. много история. Да поговорим. А, наистина всичко, което си, си, мислих и си представях на нали, да бъде този разговор се случи. Пожелавам така попътен вятър и а, все повече и все по-готени събития, нали, не само в бокса, и в а, всички спортове и всички ниши, които сте си избрали да се развивате. А, и съответно продължай се така да, да да, да предаваш нататък. Аз не, не, те питах за, за, за и реално за твоя опит там, но Съдейки по това, че ти си бил влечен в този процес, би следвало нали, да се опитваш да споделяш и знанията, които имаш mm -hmm. към, към хората, които имат нужда от тях, за да има повече успешни бизнеси и съответно да, им, да живеем в едно по-добро общество. Страхотно. Благодаря още за поканата. Това, което правиш е страхотно и мисля, че това е един от начините да, да помагаме на обществото. Да, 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 да водим интересни разговори с, с интересни хора, да показваме интересни гледни точки. Всичко това е супер ценно, така че продължавай напред. Благодаря ти много, Коста. На гости ми беше Коста Йорданов, съсновател и а, изпълнителен директор на Fight. Ако вие искате да ни подкрепите, да продължаваме да го правим, в горния десен ъгъл на сайта може да откриете бутончето Подкрепини и да направите едно малко месечно или еднократно дарение през платформата на Stripe. Това ще бъде много, много ценен от нас и разбира се ще ви поканим в нашата затворна група, където са всички нашите ретели и целият екип на Свърхчовека. Това беше всичко от нас за този вторник. Благодаря ви, че бяхте Свърхчовека с Георги Ненов. Моля ви абонирайте се, ако гледате този подкаст в YouTube или просто ако минавате през YouTube, намерете Свърхчовека и цъкнете абонирай се, за да може да ми помогнете да достигаме все повече хора, които имат нужда да чуват тези гледни точки и да се вдъхновяват от историите, които наистина вдъхновяват. Това беше всичко от нас. И до следващия път. Чао!